Това е Легенди. Днес Веселин Вълчев имаме удоволствието и да, как да кажа, не, след малко ще видите и приятното чувство да разговаряме с Дзами. Здравей, добре дошъл. Добре заварил. Мислех си първо да те питам как би се описал това, с което занимаваш, обаче ти до някъде си му улеснил и ще отворим разговор от там. Под страницата ти във Фейсбук пише предприемач. И когато някой от по-предишните поколения, за които става редовно дума в твоите видеа, каже предприемач, я да видим, интересно, хората си представят някой като Трайчо Трайков, училца, вратовръзка в офис, добър ден, здравейте, това е нашата фирма, това са нашите графики, това са нашите финансови резултати, това са нашите планове, това е нашата бизнес стратегия. Ти не правиш нищо от това, а същевременно си много добър в това, което правиш. Така ли изглеждат новото поколение предприемачи, хора, които много добре разбират дигиталния маркетинг, хора, които успяват през забавление и през непрестанен диалог с аудиторията да работят и да върват напред? Чувстваш ли се като ново поколение предприемач? Защото само предприемач не е достатъчно. Хората бих си представили нещо съвсем друго. Ами аз не мога да кажа ново поколение, защото първо нямам някакъв такъв конкретен достъп до старото поколение предприемачи. Това е добре. Не съм седял някой, до някой постоянно и да гледам, нали, този Трайко Трайков, който казваш за него. Аз съм предприемач, да, но не знам дали това е новото поколение. Може би от новото поколение има такива случивца, за които говориш и казват, това са нашите графики и така нататък. Счетоводни документи. Да. Но в крайна сметка това, което каза, че Трайчо прави, аз го правя същото, само че без очила и без вратовръзка. Не е точно същото. При теб има много забавление и много, много леко чувство на нещата, които правиш. Защото повечето, когато се каже обръщение от предприемач към неговите клиенти, хората свикнали с ни корпоративни видеа, с една приспидна музичка, с едни офиси, с една стерилна атмосфера. При теб не е това. Ти го правиш през забавление. Аз го правя по те нареченото продуктово позициониране. Най-модерният начин. Това е модерната реклама. Те предприемачи, за които говориш, те идват, ти сядат и ти казват как техния продукт или услуга е най-доброто. Аз ти показвам нещо забавно и интересно, пък моят продукт е там вътре. И ти го забелязваш. Това натоварва ли те от време на време? Изпадаш ли в ситуация, в която много хора, сигурен съм, които се занимават. Аз си говорил с такива, които се занимават с това по някакъв начин да забавляват аудиторията, да са и ентертейнери, освен предприемачи, а често изпадат в ужас, като дойде някой им каже, каже някаква смешка. А в същото време ти следваш някакъв таймлайн, от време на време трябва да произведеш нещо ново. Усещаш ли го като натоварване или обратното? Идеите са повече от произведените до момента видеа. Те идеите са много повече от видеата. Но тук въпросът е да можеш да асоциираш добре коя идея, колко, какво ти носи. Реално трябва добре да ги приоритизирам. Защото аз мога да бълвам всеки ден по някакво видеа. Има толкова много теми. Аз нямам против. Но дали има стойност това, което правя? Мисля, тук искам да хвана баланса, който да не тормоза хората, да съм интересен и нещата да се получават. Не идеята просто да си постоянно бълващ продукт. За момента къде е според теб баланса? Кои са темите, които най-голямо внимание, най-голям респонс предизвикват в аудиторията? За мое много голямо съжаление е, може би, така мога да кажа всичко, всъщност този подкаст мога да кажа всичко простотията. Това се продава най-много. Може би хората най-много обичат да се подиграват на някои от лицата на Дзами, понеже Дзами е личност, която показва много различни неща, но може би най-гледаните клипове са тези, които хората могат да кажат, виж го този, нали, бълък. Където има хейт, където има поле за хейт. Ами аз ще ти кажа един пример, ти давам. Имам един клип, който е рекламен клип за Автоморга. Тя е с продуктово позициониране. Самия клип е следния. Има една кола, Мерцедес, който човека го внесе от Германия ударен. Половината Мерцедес го няма. Веско сега ще го намери, той мисля, че от края на 2019 някъде. Нещо такова, да. Да, Веско сега ще го намери. Това ми е най-гледаният клип от всичките клипове. И мене ми отне поне 2 месеца да разбера защо толкова е гледан този клип. И накрая всъщност ми светна лампата, че те са го препращали и са го показвали, за да кажете, виж го това как се е прецакал. Не се светкат на иронията. Къв е къв бъл, как си е купил кола за 10 000 лева и как са го предлагали. Добре, уважаеми от тях, които сте го препратили, т.е. не уважаеми, колко трябва да сте тъпи, за да не хванете иронията си. Някой си купи половин кола прерязана на дълго с флекс. Но пък човека, който е платил за този клип, е много доволен, защото има 800 000 гледания. Първи коментар под клипа е линк към бизнеса му. Това е много хубаво, обаче до някъде притеснително, че има хора, които не са хванали иронията.
Ами за мен не е, знаеш ли защо? Защото този тип видеа се разделят на две. Едната част на видеото са тези, които ще сочат пръст и ще се подиграват. Другата част на видеото са хората като мен и тебе, които ще ги питат, вие тъпи ли сте? Отваряш още един фронт. Усещаш от време, че отваряш фронтове през тия видеа. Защото редовно, ти каза простотия, тук подкаст може да си говорим, каквото си искаме, редовно припсуваш разни хора, които заемат доста сериозни слоеве от нашето общество, за съжаление. Тия, които си мятат фасовете. Тия, които заради това, че са с 10 кг по-дебели от тебе, си мислят, че пътя е техен, че заведението е тяхно, че всички места за паркиране са техни. Девойките, които винаги сами снимани, казват, аз не съм проститутка, това е просто, тук се занимавам с едни възвишени каузи, не ме гледайте, че съм се сама по снимките по някакви много интересни места. Просто аз или приятели не обича да се снимам. Сама да се оправям, да, и приятел, но той не е фотогеничен човек, просто. Нали, разбирате. Това отваря бая фронтове. Отваря, да. И като излезеш от интернет и седнеш ти в някое заведение и общуваш с аудиторията, както аз съм виждал, че се накачуват по главата, има ли тя нещо против това, че ги доста свирепо ги храниш от време на време? Напротив, точно обратно се получава. Аз почнах да ставам, както и да звучи, много добър пример и се радвам, че хората точно на тези неща, които наблягам, се радват. Миналата сряда направих една сбирка. Сигурно това се забелязва. Карла Върс. Напълнихме Александър Невски. Аз ви видях вечерта, като тръгвахте оттам, защото имам навика да си купувам пурички вече във време от Радисън и точно тогава тръгвахте оттам. Беше доста сериозна гледка. На Народното събрание почнаха да събират бусовете и почнаха да правят около Народното събрание жива ограда. Нали, ние си казваме, гати, чак пък толкова да имат проблеми с нас. И малко по-късно, нали, там ми пращат едно съобщение, нали, човек, внимайте, нали, накараха ни да оградим Народното събрание, защото да не штурмувате, да не направите някаква глупост. Защо го казвам? Искам да кажа, че това е трета или четвърта сбирка, сигурно от 1000 души има 5 фаса на земята. Тоест, заслушват се. Заслушват се. Тя ги хефи да са пример. Мисъл, аз говоря за нас, не говоря за себе си. А, това е един от най-гледаните ми клипове, между другото, с дядо ми. Има колко? 1,4 милиона. 1,4 милиона гледания. Тук спечелих сърцата на всички хора 50+ в България. Тук това е дядо ми, с него отиваме за дърва, той от Банкя, взех го от Банкя и отиваме към Люлин, за да купим дърва за печката. И така. Схващат ли, защото в едно от идеята казваш, нали, че предишните поколения вече не разбират си и така нататък, но заради емиграцията, заради това, че моите хора непрекъсто пътуват, техните баби и дядовци искат да се във връзка с тях, аз все повече ги хващам, че престояват страшно много време онлайн. Схващат ли мащабите на това, което се случва онлайн? Примерно дядото ти знае, че 1 400 000 души са го гледали. Не, но дядо ми знае нещо по-ценно. Влиза ли в този факт? Не, дядо ми не, но шефа на баничарницата в Банкя го е видял този клип. Дядо ми, като ходил да си купува банички, човека му казал, давай тук каквото искаш всичко от мене, да пратиш поздрави на внукът и много е готин. И това е най-великото нещо, дядо ми звъни полуразреван по телефона. Казва, не знам какво си направил, откъде го познаваш шефа на баничарницата, бъл много готин човек. Той ме почерпи, твое име, браво на тебе, което най-много ме топли от всичко. Защото 7 400 000 души, които се изкефили на този клип, и дядо ми съм го направил щастлив. Което е велико. Не, това са хубави неща. Дядо ми, Бог да го прости, на който съм кръстен, той като си взех предишната такава кола, с която сега долу паркирах, просто ме помоли да направим едно кръгче по селото и да отидем до площада и да се приберем, само това. Човек умря от кеф. Моят дядо същия. Умря от кеф. Ти с моята кола, което е с голямата кола ли си? Къде е? Всеки път отваря да види. Жестока история. Разходи работи. Въпросът, който ми зададе миналото изречение, клипа, за който говориш, в който казвам, че има разлика в поколенията, всъщност коментарите, ако си ги гледал, са пак 50+ повечето. И това са хора, които казват, давайте, нали, ние сме с вас, вие сте младите, вие сте наистина бъдещето, продължавайте и така нататък. Доста хора вече са онлайн и са в част нещата. Има едно клише, че всяко предишно поколение е убедено, че от следващото нищо не става. Това, което идва под тебе, ти как го оценяваш, защото вече не сме на по 15-20. Ами аз имам малък брат, който е 2000-та и 2002-а. Това е следващото поколение, нали? През 10 години да кажем, че е. Примерно. Ами мога да кажа, че много са надарени. В смисъл,
те са Z-генерацията наистина, те са за тях, ние всички на Земята нищо не става от нас, но реално има защо, имат много акъл, много са отворени. Той е брат ми на 18, знае и прави неща, които аз на 18 просто нямах възможността да ги правя. Нямаше как да ги правим. Нямаше как. Че ние не сме разполагали с ресурса, и ти като си бил на 18, аз съм бил на 18, което е било пък 10 години преди това, не сме разполагали с ресурса да го правим, защото в подкрепа на това, което казваш, скоро някъде видях данни, че съвременните тинейджери обработват в сравнение с тинейджерите от края на 80-те години 86 пъти повече информация. Всеки ден, всеки час, всяка минута, всяка седмица, всеки месец. 86 пъти, ако някой може да си го представи, защото ние си мислим, че много сме учили тогава. Нали? Учебници, разправи филми, книги, за нас това си било окей. VHS, касетки, DVD-та, после 86 пъти. Това е страшно много. Това е много. И който ми каже, че са по-глупави, ами не са. Не са, разбира се. Мозъците им работят. Много по-адаптивни са. На други частоти. Заварено положение, имат късмет. Еми следващите са още по-късметли, света се развива и ние с него. Това е една тема, която може да отворим, ама не вярвам, че е сега интересен за нашите слушатели, точно за това как света се развива и реално, че всяко следващо поколение иска да не работи. И капацитета в главите, които имат, те не са за работни капацитети. Те са иновативни, креативни капацитети. Всяко следващо поколение се ражда с качествата си на това да е по-добре мислиш, отколкото по-добре работиш. И реално то света работи на там. Мерцедес заявиха, че последната S-клас, която излезе, последния мотор с вътрешно горене. Почват само на ток да правят коли от тук нататък. Това драма ли е цивилизационно погледнато, защото ние няма лошо да отворим тази тема и да минем набързо през нея, поне хората казват, вече няма такива яки бачкатори, ми какъв проблем. В смисъл, едно време всички са били земеделци и ловци. Всички. Добре. Всички. В смисъл, от всички хора, колкото са били на Земята, не знам, нали, някакви. Всеки е правил нещо. Не нещо. Всички са били ловци и земеделци. Иначе вечерта няма какво да ядеш. Ако не си ловиш, ако не си отгледаш нещо, ако не си прекопаш, ако не отидеш да набереш някакви банани или кокоси, зависи къде живееш по света, вечерта си 0 на 0. Лягаш си гладен, не си як, не си в кондиция, не можеш да си намериш жена, племето ти набия чутовете и ще изгонят, защото нищо не правиш, не носиш, нали, за общото. Всички са били бачкатори. После това е първата крайност, която казваш ти. Така е било. Оттам почва идва индустриално земеделие, после индустриална революция. Машинна епоха, индустриална епоха, оттам минаваме в цифровата. Нормално е развитието на мозъците, простите операции да ги правят машини, нали? Човек да е малко по-айляк, да я знам. В смисъл, това проблем ли? Ако погледнеш... Сега не. Как сме се развили? След 100 години да ще е проблем. Мислиш? Мога така причинно-следствени връзки да ти извадя, за да разбереш защо според мен ще е проблем. Аз ти няма как да имам семейство, но едно нормално семейство има 3 деца. Да не дава Господ. Да. Така ми даде. Едно семейство има 3 деца. Примерно. Както каза ти, абсолютно всички машини вече на Земята работят за храна, кожа и тъна. Какво ще правят тези 3 деца? И другия въпрос е на майката и на бащата. Защо майката искала винаги 6 деца да има? Що да не си направим 6 деца, като те така ли не че не трябва да работят, всичко ни е уредено. Като си го кажа 10 милиона това. Първо, окей, хубава тема за спор. Първо, в най-успешните общества има най-голям проблем с раждаемостта, защото хората, високия стандарт по никакъв начин няма време да разполагат към това да имат повече деца. Една Япония, примерно, има брутален проблем с застаряването. Там средната възраст вече отива много над 70 години, почти доближава 80, и те вече математически са стигнали до състояние, при което ти работиш по-малко време, отколкото стоиш пенсионер. А до 16 години там само един от всеки 7. Тоест 6 души вече са навършили пълнолетие, половината бачка, половината са пенсионери. Отдолу идва един млад. И чисто математически не излива сметката. В най-богатите общества проблема с прираста е най-голям. Най-малък е проблема с прираста в развиващите се държави, в Африка, в Индия, Китай, да. Монголия, може би, не знам те как са долу островните. За Китай не мисля, че си прав. Китай го ограничиха с брутална репресия, защото има много силен държавен апарат. Ако го нямаше този силен държавен апарат и не бяха го ограничили с свирепи репресии през 80-те и 90-те, вече кой знае колко щяха да са. Ама при тях се получи това от тази работническа тера, за която ти говориш, когато се раждали жени, те не са могли да бъдат да копат, както се казва, на реката. И това, и знаеш, по принцип
пак казвам, нали, да се абстрахирам от този шабон, но според мен от едни други времена наследено това си направим повече деца, да има кой да ни гледа. Сега вече мога да гледа държавата, мога да гледа пенсионният ти фонд. И ако се бачкаш здраво и си изкараш пари, после има кой да те гледа. И не е вече това тема. Тоест това не е тема в успелите общества и там раждаемостта пада. Какво ще работят трите деца или кой ще ги гледа трите деца или те с какво ще се занимават? Ще се занимават с това да измислят нови машини, ще се занимават с това да измислят нови ресурси, ще се занимават с това да пишат кодовете, които да оперират с машините, които трябва да изоре полето, да събере оттам патладжаните, после да ги накълца, да им ги донесе, да направи по-модерен хладилник, който да харчи по-малко ток, нови технологии за енергия, да не цапаме толкова и така нататък. Въобще има много с това да се занимаваме, ако погледнеш. Ние имаме много големи предизвикателства, с които да се справим и те са повечето интелектуални, не са свързани с някакво пачкане. Добре. Така че те да знам. Харесва ми аргумента. Да знам. Ще видим какво ще стане след 100 години. Какво ще стане след 10 години, като погледнеш какво беше преди 10 години. Успяваш ли да смогваш ти поне да се чувстваш комфортно с темповете, с които всичко се променя и развива? Ами аз смея да твърда, че аз може би живея на 20 години напред. Супер. Така че чакам да мина тези 10 години. Какво ни чака след тия 10 години? По-добър живот. Определено. Пак повтарям, на всеки ние сме изключително млада демокрация и тук нещата се случват малко по... Всъщност много добре се случват нещата, като се замислиш. Всъщност, като се замислиш за краткия период от време, се случват много добре, защото да. Ние сме доста по-прилично место за живеене от много 200-300 годишни демокрации. Това мога да го кажат само хора, които са обикаляли наистина. Тук специално, колкото повече пътува един човек от нашите събеседници, толкова повече се харесва България. Разбира се. Проблема ни е в това колективно его, което е много силно наранено и е болно. И е останало точно от тези поколения, за които говорих в клипа от онзи ден, които насъждават на семействата си тази болка. Това е едната тема и другата тема, специално в сферата, в която работеше. Не е комплимент, в смисъл факт е. Твоите неща изглеждат автентично. Изглеждат си през модерни технологии, но са си наши. Български. Извинявай, че ги приобщавам и че ги приписвам на цяло едно общество, но твоите неща изглеждат автентично. 99% от нещата в Инстаграм са ми супер фалшиви, имитиращи и копипействащи държави, икономики, бизнеси, които въобще не могат да бъдат сравнени с тези тук. И тая превъзбуда там, ние бъдетовно се шегуваме, че българския Инстаграм всички продават, никой не купува, но тази превъзбуда, тя е много, много изкуствена и много не наша. Трябва да го приемем за нормално и да кажем, бе, те деца, защото така се чувстват хората, нека така го правят. Или деца вика, времето ще ги догони някой ден и пазар ще почне да ги догони и наистина най-накрая ще могат да продадат нещо. Или трябва да продължим да го иронизираме, защото очевидно е фалшиво и неистинско. Значи първо, че то е очевидно, че е фалшиво и неистинско, е така. Второ, дали трябва да го приемем, трябва да го приемем с отворени ръце. И трето, третото е въпросът, защо трябва да гоним нещо, което не ни харесва, като така по-лесно ще изпъкнем. Реално, хейта продава. Като излезеш и нахраниш някои хора, така, браво, казани му, супер. Не, аз имам предвид за платформата Instagram, която казва, че всичко е супер фалшиво и така изглеждащо по този начин. Не, в България? Навсякъде е така, що в България. Ами, защото в Щатите... Там е много по-зле. Само извиня, че те прекъсвам. В момента в Щатите най-големият тренд, знаеш какъв е, последните 2 години. И той все още не може да умре този тренд. Там хората правят фалшиви видеа, които знаеш, че видеото е фалшиво и че някаква тъпотия се случи накрая. Те ги гледат с милиарди хора, с милиони гледания. И ти си взимаш телефона и си казваш, това е поредният фалшив клип, който някой казва, вижте, сега ще ви покажа как да махнете от заключили ви се долу в центъра на синята зона, са ви заключили там джанта с машинката. Да. И той държи някакъв спрей и запалка и хартия и сега ще ви покажа свещения номер, нещо прави това, но и знаеш кадъра се да сменя и ти си без коба. И хората знаят, че това е фалшиво, обаче има примерно 10 милиона гледания. Тук няма все още тези работи. Те не са дошли тук. Само че хората, които не гледат в чужбина какво се случва, не знаят, че това не ще дойде тук. А дойде ли тук, повярвай ми, много ще закъсаме. Защото ние българите сме много, много обичаме да си губим времето, както не българите, всички обичат да си губят времето. Те на това залагат социалните мрежи всъщност.
Да, затова идва момента, в който хора като... Те борят да си губиш времето при тях. Те единството, което искате внимание. Престой. Време. Собственика на Netflix, как казваш? Борт е не само един собственик. Имате един известен изпълнителен директор, чието име не се сещам в момента, но Веско ще ни подсети. Знаеш какво каза той миналата година? Най-голямата конкуренция на Netflix каква е? Само една е. YouTube. Не. Какво? И ти мислиш много така в кутията. Извинявам се. Нещо много натурално е. Нещо много натурално. Слушам. Саня. Аха. Да е добре. Единственият враг техен е Саня на човека. Той казва, ако ние можехме да накараме хората да не спят, на планетата нямаше да се прави нищо друго, освен да се гледа Netflix. Да, успяват, мамка им. В смисъл, като излезе нещо сериозно, успява ли се да ме накарат да не спа? Добре, че сега имаше коронавирус и такова да си. Бих казал да го ебе, ама няма да го кажа. Да си почина. Да, да го ебе, много готин лаф. Да го ебе. Аз бих използвал такива лафове, само че Facebook не ги обича. Reed Hastings се казва това. Какво да направя? Как? Reed Hastings. Reed Hastings, точно той беше мисъл. Какво да направя? Този клип колко събра, че не съм гледал? Сашо, бе, чакай. 50K има, поне. Повече беше. Сорта. Алгоритма много сериозно се смени в момента и доста трудно стават нещата. И аз мисля, че беше повече, но на мобилно излиза по-лесно. Да, това трябва да го видя в другото. Чакай. Първи снимка. 125 000. Не, не за този. Ние говорихме за този, който онзи ден пуснах. За поколението. За поколението той направи 61 000. Е, пак е добре. Да, 61. Точно 61. Ето, един от клиповете, за който говорихме. Many girls will be jealous of this guy. И какво гледат му гърдите на тоя? Бях попаднал. И колко гледания има? Виж, 195 000 коментара. Това трябва да има поне 1 милион гледания. Сигурно. Те са такива suggested видеа, като цъкнеш едно и ти излизат надолу другите. Истината е всъщност, че аутер егото ми и самия аз се чувствам като част от някаква промяна. В смисъл, чувствам се като някакъв народен будител такъв. И реално, освен да забавлявам хората, искам да инсталирам някакъв акъл, нещо. И това, че не си хвърлят цигарите, че си почнаха да слагат коланите, че карат с светлини, че помагат на бабите и дядовците си, е някакъв фидбек, че нещо се случва. Работи. Работи. Ами то работи. Факта е, че работи, колкото повече хора обръщат внимание на една тема, толкова повече почва да работи, защото те това, което не могат да, може би много хора не могат да променят и не се замислят или си кажат, абе, сега то точно са аз, нали, като си го фърва, какво толкова. Ама точка от тебе с още 1000 души, после идва наводнението, шахтите е запушени, улиците са пълни с вода. И минава някой от тебе и казва, ски пълно с вода, тук какво е това нещо, нали? Чужбина трябва ли 5 пъти повече? И там стават наводнения редовно, също толкова брутални, колкото тук, да не, всъщност глупости говоря, значително по-брутални, но проблемът е, че не са от килешлък. Мен това, което ме дразни, е, че нашите са от килешлък. И всеки казва, аре, сега точно моя фас ми. То не е точно твоя, ама не е точно на тия 1000 души, ама като стане точно 10 000 души, като тебе, господин Терикат, резултатът е запушената шахта и наводнената улица. После кажеш, къде е властта ми? Тя не ти е фърлила властта фаса. Такива теми са си там по твоите следи, аз. Е, по моите. По моите, до толкова, доколкото аз имам с хората, които всички държат отговорни, а ти си от друга страна, тия, които си плащат данъците, искат всичко да има наред. Те двете неща винаги се пресичат и върват за ръка за ръка. И двете изискват много сериозна отговорност. Много сериозна отговорност. Защото и в Германия си плащат данъците, Гюнтер и Мария. Само че Гюнтер и Мария се чистят пред тях. Нищо, че си плащат данъците. Той на тротуара пред улицата, пред тяхната къща няма никога, че остават бакуците. А тук Петър вика, сега ще мина колата. Аз за какво дам 100 лева? Не е така. Личната отговорност. Доколко културата изобщо, според теб, влияе на тези неща? Защото ако я нямаше, което географски, исторически, като си имам предвид къде сме и от какви страни сме заградени, от каква култура и от каква музика, не, аз мисля, че ако я нямаше чага културата въобще, нещата ще са различни. Може ли само да отворим една скоба да разберем, понеже много хора няма да знаят всъщност да ми обясниш какво е култура. Да видим култура какво е първо и тогава да ти кажа.
Културата е дума с много аспекти. Личната култура на един човек, според мен, е сбор от неговите ценности, от неговата обща сумарна интелигентност и от ценностната система, в която е възпитан. Та сумарна интелигентност, емоционална и интелигентност или от общо сумарна интелигентност, която е и двете, книга, емоционална? И двете задължително, защото има много хора, които са прочели ужасно много книги и са пълни идиоти, с хора, които идва да ги треснеш носа моментално. Като ти казва, здрасти, още ти идва да го отрепеш. Има и много хора, които живота ги е завъртял така, че не са изчели камиони с книги, но има нещо в тях, което ги кара да се ориентират добре в обстановката, да знаят как да се държат, какво да правят, как да говорят и така нататък. В смисъл, книгите сами по себе си не са фактор, който цялостно мога да определи културата на един човек. Ами, това е много труден въпрос, който каза, но аз ще се опитам да дам един пример. Това за музиката и за менталитета на балканските страни няма как да бъде различно от това, което е. В смисъл, излично го коментираме. Но ето мога да кажа, примерно и с братя гърци, които са страшни селяци, с извинение всичките. Аз не им се извинявам. Те чувствата са взаимни, така че... Аз за публиката, нали? Иначе съм работил за гръцка рафинерия 4 години и много добре знам, можем да си говорим на тази тема, но те са едни пияници, които трошат и хвърлят бокуци навсякъде, но пак живеят 5 пъти по-добре от нас. Що? Защото колективното им его е он, включено е. И е в правилна посока. Тоест те се борят, те да са наред, като народ, като съсед, като брат, като сестра. А тук при нас това въпросно его е обратно. Всички да са зле, аз да съм добре. Можеш ли да го изведеш като извод, наистина? Това, заставаш ли за това твърдение твърдо? Заставам, разбира се. Повечето... Аз това се опитвам да направя. Опитвам се да вкарам поне тези 135 000 души, се опитвам да ги накарам да влезат в това мислене. Да станем едно цяло. Един кюб. Защото ние променим ли едно нещо, което ние искаме в тези 135 000 души, повярвам и това ще стане лавина. Ще дойдат още 135 000 души. Така, аз съм абсолютно съгласен с това, което казваш за менталитета, но една от причините този менталитет да не се променя достатъчно бързо е, че той води до това богатите и успелите хора да са леко притеснени и аз редовно и днес пак ще продължа да им вменявам вина за това, че менталитета не се променя достатъчно бързо. Защо? Защото когато един успял човек, богат човек, имотен човек, застане и каже, пичове, може бе, ето ме, мене бе, почнах, заложих на баба ми, дедо ми апартамента, тръгнах кредит, взех, оцелих ниша, почнах, оттам партньор дойде, привлеках финансиране, направих още, купих още машини, това, това, имам сега, те ти S-класата, те ти Ламборджинито, те ти Ферарито, те ти къща, може бе, може, бачкайте и ще стане. Нашите богати всичките са. Еми вижте сега, аз колко пък да съм богат. Аз съм богат на приятели, то знаете, те парите не иска ги им утре няма. Абе застани, кажи като мъж. Оттам хората казват, е, че те богатите ги знаем, кои са, и по светофарите, извинете много, всички богати са кръци и дълъвери. Да те върна ли да изречения? Няма добрия пример. А добрия пример е, ами да, то вижте, ами аз колко пък да съм богат, ами то не, аз само приятели имам. Застани като мъж. Връщам те две изречения по-рано за клипа, който качих онзи ден. Това вменяване, значи това да се пазиш, какво си направил и кой си ти и какво правиш, аз не съм бил жив, но и до времето, от оне години, в които ако си казал системата на работа и те пребират за 24 часа. Да. То па преди тех имало едни други 500 години, де пак не е било много удобно. Това нещо е инсталирано в съзнанието на хората. Баба ти, дядо ти, като да. Са научили майка ти и баща ти цял живот, не казвай на Ленка, че си изкарала еди кво си. Те на тебе ти казват, в училище няма казваш, че аз съм ти купила еди кво, защото другите деца и те ще искат. Народна психология, викаш. Народна психология. Ама тя ски колко време е формирана? Защото ти 500 години ние сме имали някакви чурбачи тогава, ама те много и те не са сежели. Хората, нали, пратят децата да учат на Запад и тук леко и внимателно. После 45 години пък ни Запад, ни нищо. Ептен леко и внимателно, нали? Значи няма всеки да мога... герман, нещо, всеки се свива. Няма да мога да ви се аргументирам добре, обаче вчера слушах по радиото, докато карах двама изключително интелигентни господа, не знам какви са, някакви доктори на науки и така нататък, но един я каза нещо много яко. Тези 500 години не могат да стъпат на малкия пръст на тези 30 години, които сме през комунизма. В смисъл, 500-те години турско робство нямат нищо общо с годините на 40 малко. На, да, по-зле било. На Съюза за икономическа взаимопомощ. По-зле е било. Който знае какво е било по турско робство и какво е било по рентона СИП,
да си направи преценка, кое е по-силно, защото много хора твърдят, че още когато е бил Сив, е било много по-хубаво дори от руското робство, дори от демократията. Това са пълни глупости. Това е жестоката панарщина, защото по време на... Първо, думата робство не е до край коректна, защото роба е човек, който няма собственост, няма имущество, няма право на свободна инициатива, на свободно придвижване, ако щеш, на нищо, което не е така. Ние сме имали богати хора, чорбаджи, възрожденци, имали сме сумати народ, учил по Австрия, по Франция, по Германия и така нататък. Хората са били свободни да пътуват и да учат. Първата българска фирма в Египет е твоя къща, имаш си твоя къща, твоя нива, твое стадо, твои животни. Да, имаш някакви данъци, които трябва да платиш, които не са много по-различни от те и сега, между другото. И естествено, гнета на някой, който те притежава и за който ти нямаш същата стойност, каквато неговите хора по религиозни, културни, етнически и всякакви други причини. Но робство не е типичната дума. От 45-та до 89-та година това е било робство. В смисъл, частна собственост, само апартамент и кола, толкова, никаква частна инициатива, никаква свобода на предприемачество, нищо. Има им пикликов указ 56-та. И на слово. 87-88 година, чак прият. И колко са учили тогава навън? Николко. Евгений Дайнов. Без свобода на словото, без свобода на достъпа до информация, на обмяна на информация, така нататък, смисъл, много по-зле било. И резултатът е този, сега свиват ушите, всеки, който проби да успее, вика, бе, чакай тук. Ние се си колко негативни поговорки, много хубаво, не е на хубаво, ихо, ихо, после тихо. Трай бабо за хубаво. Трай бабо за хубаво. Дори аз самия съм облъчен по някакъв път това много, като ми се случат някакви много хубави неща, но след това викаме, тук нещо е гнило. Ще има някакво дърво. Тук е гнило нещо. Ама не трябва да кажа, ама ще видиме. Ще се оправят нещата, но върви много добре. Аз много съм щастлив, защото малките много попиват много бързо. Тези малките поколения, за които говорихме, Z генерацията нагоре. Някой би казал, попиват, ама попиват западна култура, това не е нашето. Много се литкат по американци, по англичани. А нашата коя е? Аде? Питал ли си ги? Аде? Фики. Фики. Не, Фики интелигентно че ми изглежда, ама... По-вре... Бе, да, аз не знам да ми е по-вре. Карди бива, ама деца, вика. Малко. Малко е, да. Тук поне не е толкова голо всичко. Okay, ма, реално, ако се замислиш, освен че си предприемач, хората с твоя профил създават и някаква стрит, органична, непретенциозна, дигитална, но създавате култура всъщност. На поведение, на работа, на отношение към живота. Освен всичко друго, създавате и култура. Формирате някакви ценности. Това е, ами, това е част от това е със сигурност. Ти дори по улицата да си ходиш, пак някаква енергия създаваш около тебе, пак си пример за нещо. Пак ама ли, значи мене 50 милиона минути са ми гледани клиповете за 2 години нещо. Реално шанса някой в България да не ми е видял профила е 0 във Фейсбук. Мисля, няма такава възможност. Българин в България, който има Фейсбук да не е минал през мене е 0. Това е ясно. Аз никога не съм си мислил, че не оставам нещо със себе си. Никога не ми е минало през главата. Тук идва трудната част. Да оставаш по-качествени неща след себе си. В смисъл да продължаваш да си същия идиот, ако мога така да кажа, но го правиш все по-умно и все по-хубав пример. Това ми е трудното. Почва ли да те филмира в ежедневието това? Ами не, защото всъщност обратната връзка от хората е много положителна. В смисъл навсякъде съм здрасти, дам и така нататък, и така нататък. Мисля, никой не идва при мен да ми каже нещо лошо или да ми се оплаче, нали, негативно да ми каже, бе, ти що направи това? Всеки ми идва с пример и ми казва, бе, знаеш ли оня ден какво стана, ти това дето беше казал в ония клип, аз го казах на един, то се оказа нещо и викам, всички сме много щастливи. Как това нещо ме зарежда супер много? Това, че те зарежда, е ясно. Въпросът е, че ти си постигнал вече едни нива на известност, които за много хора, на които това е цел сама по себе си, са много далеч от тези нива. Въпросът е дали те филмира като поведение, като начин, по който разговаря с хората, по който се държиш, поражда ли задължения? Поражда ли задължения, така да го кажа? Да, филмираме, но дай да оправим пак филмирането. Всъщност това по-позитивно или негативно е? При мен влияе позитивно. Защо? Защото аз също не мога да се оплача, между другото, въпреки че се занимавам и с политика, хората са окей. Добри са, добре се държат. Позитивно се фирмираш. Да не спре някой да ме заговори и да каже е супер, не и това, онова, няма да ме напсува.
разхождам се спокойно по център с часове, имам си с кучето и маршрут, обикалям с целия център, всичко окей. Хората са супер яки, за което им благодаря. Позитивният филм е заповядайте, може, минете вие, спре ми някой на пешеходна, аз му махам, благодаря. Нали, това страхотно. Същото е при мене. Нали? Егото, знаеш какво е его? Много хора не осъзнават, че егото може да се храни от различни неща. Има вид болно его, има позитивно его, има негативно его, има всякакъв тип его. Егото, което повечето хора, филмарите, негативните, от други неща се трупа. Нашето его е позитивно его. Нашето его, ние сме егоцентрици, ние имаме много голямо его. Но то се трупа от това да зареждаме другите от хора. От предизвикването на позитивни емоции. Точно така. Тоест ние сме си филмари с тебе. О, да. О, разбира се. Но аз си държа на готини филм, да съм, както каза ти, да съм възпитан, да организирам, да помагам. На ма заповядайте, моля ви се, не, ма минете вие. Не, вие минете, моля ви се. Ма аз ви познавам, ма някъде, да, заповядайте. Не, така ли? Това е готино. Ма тия навъстените намаляват, бе? Усещаш? Не е модерно вече. Намаляват много. Много намаляват. Гангстери. Усещаш си по движението, по улиците, по трафика, по начин, по който колите се движат, ако щеш. Ами то вече, нали знаеш? Так и си чао. В Русия защо всички са с горе задачите за записване? То тръгна там от полицията, защото те ги изнасилваха по улиците, полицаите. Ама реално то така стана, толкова бързо стана транзишна в цялата държава, че вече всеки. Той е в Америка. В смисъл ти се разхожда с телефона. Не е нужно да ходиш с пистолет дори вечерта. Просто трябва да ти е заредена камерата. Ако някой тръгнеш, включваш видеото и го снимаш. Каквото и да стане, то е чао. Тук почва да се получава също. То се видя какво стана. Гражданска война. От един арештех обърна държавата нопки. Това тук на сбирката направиха живо града. Те си мислиха, че ще штурмуваме. Представя си 1200 човека как влизат Народно събрание. Сферарите. Няма кой да ни... Сферарите. Сферарите. И се първи парламента такова с Ферари. Добре с вратата. Ако не, ще направим поне пиар на България. Много добър. Това ще е много яко. Ще говорят цял свят. Еми ви са, другия път, ако няма полицай, да, в смисъл. Този може да скриеме тази инициатива, защото не е готино. Давай надолу. Човек, с който правих. Че сложиме друго тогава. Това иначе 119 училище, това е Петър Стоянов, аз съм учил в това училище. Това училище е за пример и него, това е едно от първите училища. Винаги, когато нещо се говори за образование в страната, се дава за пример той. Той е директор от 15-20 години. Ян Станатов. Да, Ян Станатов. Аз пак Петър. Прави добре. Той ще прави добре. Той стане общински съвет. Диана е сериозен мъж в тази система. Аз какво казах? Петър Станов ли казах? Да. Нищо не. Искам да кажа, че нямам нищо. Като има някой, който разбира политика, виж. Тук те рекламни неща можем да ги... Не ми пречат изобщо. Прескочиме. Е, не се си потили за това, какво ще ги показвам? И това го има. Жените. Голяма тема са. Голям сюжет при тебе. Така ли изглежда? Да. Ще ми кажеш ли отстрани как изглежда, че ми е интересно? Като той, така интелигентен той човек. Той върти някакъв микс такъв. Изглежда като човек, който харесва жени, като човек, който се интересува от жените, от тяхното мнение, от начина им на живота, ако щеш, като човек, който му е важно да е харесван от жените. И в същото време това не е на всяка цена и когато нещо те дразни, си го казваш едно към едно. Така ми изглежда. Така е. Кратко. Така е. С две думи, естет, женски естет. Така че, дами, ако гледате този клип, да знаете, че... Да, нещата са естетични. Доколко приемаш въобще това, което се случва по отношение на женската естетика, защото аз леко почвам да откачам последно време. Въпрос. Леко почвам да откачам последно време. В смисъл... Тъмън ми си да кажа не тази естетика, която ви тия смисъл. Вежди, и тия устни, и тия носове, и тия... Абе, значи смисъл... Трудно ми почва... Наистина не се шегувам въобще и не преувеличавам. Супер трудно ми е да ги различавам, човек. Те са нашли ме? Как смисъл, да ги различавам? Между Преслава и Галена, аз съм сигурен, ако направим един конкурс със снимки тук, 99% от хората в някакъв момент ще сбъркат. Мога да не от първата снимка или втората, но най-късно на третата се осрави. Що е това? За кое? Кой е таргета на това нещо? Жените. Жените, тя да си прави, за да я харесват, не тя да си се харесват. Не, бъркаш. Тя е прави, за да я харесват приятелките. Кажи честно.
Те не го правят заради нас. Да не мислиш, че някой жена се сложи гради или вече заради тебе. Би, защото си много готин, защото караш еди какво си. Е, защо не? Глупости. Няма такова нещо. Верно. Е, тя и за мене няма да го направи, и за него няма да го направи. Тя го прави, за да види Мария и да каже, ей, как твоите вежди са такива, бе? Това си е само единствено между тях. И трябва повечето мъже да го разберат, че ти си последна дупка на кавала. Благодаря. Мерси. Ама много еднакви, бе. Или то оттам се поражда. А, какви са готини, аз съм правя същите. Оттам се поражда. Не, много е лесно вече. Ти не виждаш, че София е столицата на тези дерматологичните кабинети и клиники. Е, контра... В Черни връх има 78 клиники за кожа. Те моментално ще го върнат с контраебавката, че пък никой жена не харесва яки мъже и ние тренираме ние да си се гледаме един друг кой е по-як, а не заради тях. Еми да дойде тази жена, бе. Искам... Моменталната контраебавка ще е същата като... Шапка ще е своя на тази жена, ако дойде жена така смела срещу мен и ми го каже по този начин. Това, което ти каза. Няма логика. Бе, то май и това си е така. В смисъл... Аз мога да се регламентирам. Ти стъпваш с колата, напомпан, готин, направен, изкъпан, риска, парфюмче. Ти си готов. Парата ти е в джоба, колата ти е на паркинга. Само че, коя ще се вози при теб, така че другите да видят коя е при теб. Ти си само инструмент за дразнене на околните. Аха! Тя си реализира превъзходството на приятелките... Чрез тебе. Ай, гати. Е, ние къде сме в цялата история? Участваме ли още? Не. Ние си пушим курички и си говорим на подкаста, куричките и това. Трябва да има някой да кара. Това е истината. Аз не си падам по такива жени, не съм имал такива нарисувани жени. Честно казвам, аз дори никога не съм имал гадже с гърди. В смисъл, дори реални да са натурални, до големи не съм имал такова гадже. Все ми се падат. Падат ти се. Ти да не бъркаш нека в тъмна такова да ги правиш. Падат ти се. Падат ти се. Ами не, аз съм по-скоро физиономия. По други неща си падам крака, дупета. Това ми е интересно на мен. Са, цица. Нали, това има един такъв лав. Какъв беше? Че добрия бачи цицата го... Оф, да. Глед, какво ста? А, това ли са те двете, за които говорим? Конингите на атакуват. А коя? Това са тези чага певиците, нали? Да. В дясно коя е? Според мен Преслава е в ляво. Познаш, е, Жоро зна. Преслава е в ляво, ама още това не е новия нос. Така е. Не, това не е. Ей, Веско, това не е новия нос, бе, подвеждаш ни. Така той ни пробва. Е, с новия вече е по-лесно. Тази от ляво има нов нос. Тази от ляво е Преслава и има нов нос, да. Не, не, before and after на Преслава му да е по-лесно. А каква е носа тука, че трябва да го смени? Е, сега ще видиш за какво става въпрос. Не се знае. Майкъл Джексън си играе на пясъчника в сравнение с нещата. Имам един въпрос, просто моля, ти си в тази част, към да говорим за това горе. Е, в тази част. Добре. За тези снимки, които се случват в момента там по Дубай, много ми е интересно. Добре. И това вярно ли дали ще има коалиция с Светлю? Така. Подочух. Сега. Принципно. Леле. Принципно, before and after. Ама не, дай ми преди и след, ако мога да намериш просто. Преди и след как изглежда Пепи от Добрич и Преслава сега. По принцип това е на носа, но сега знам, не, махни го това. Дай ми full face. Йоп. Сега ще го видим. Абе, чух аз някакъв наскоро нещо нов нос. Това да, благодаря ти. Явно е било за нея. Еми да. Ма чакай бе, то оригиналния нос е по-хубав от сегашни. Еми не знам. Нали оригиналния в ляво? Да. И той по-ми хареса от новия. Еми, то новия го няма общо взето. Новия го мъничък, да. По принцип, всеки си има кус, казал кучето и се облизало задните гъза, части. Гъза си облизало. Не знам, аз смисъл не разбирам идеята, наистина. А харесва ли ви сорса кафе? Разкрития.com Ай, ще умам. Без коликовете. Ми не знам, не мога да кажа, аз си харесвам и носа и всичко си харесвам, така че нас не няма, така или иначе. Нас всъщност, всички казват мъжки свят, мъжки свят, нас не няма на много места, защото с Мадлена Гафари това си говорихме, преди време един много сериозен психолог, канадски Джордан Питърсън, той е идол така на съвременните мъже с особено с по-дясно мислене, нали, не левичарите с меките китки,
И той ме идва просто, защото ги казва нещата, каквито са, без политкоректност, без глупости, стъпва само върху наука и върху клинични изследвания. Беше на гости една журналистка британска. Тя започва нещо му се кара с някакви феминистки глупости. И той казва, де ти сега още малко викаш, ще кажеш, нали, що в бордовете на компанията няма толкова жени. Тя взе, че го каза. Той оттам е направи на салата, нали, обясни, че по клинични изследвания жените са по-съгласяващи се, по-съгласни се, работят за по-малко пари, не са такива кариеристи. Освен това си гледат семейство по няколко години или отсъстват от работа, за да гледат деца, което ги прави не толкова конкурентни. И тя казва, в крайна сметка, пазара така го е конструирал. След което и сложи втория капан. И тя му вика, ема да, но той пазара. И той казва, му маля, 80% от потребителските решения в съвременния свят се взимат от жени. И аз викам, това по 80%. И после като се замислих, всъщност, дали не са и повече. Ако погледнеш реално от домакинство, мъжът какво купува? Колата и телевизора. Аз съм сам, не знам. Колата и телевизора, казвам ти. От там нататък, ма какъв прах за пране. Това и за колата не съм сигурен много да ти кажа. Добре, първата кола. Колата до едно време. Първата до едно време. Е, да. Има такива, дето и пипери коли да не се знае. Обаче като погледнеш, какъв кашкавал, какъв салам, какво мляко, какво... Също с парите everyday, които се харчат, ти само меташ ги и гледаш да не те занимават. А то това е от каменната ера. Че нас и там ги няма. От оне епохи. Они отива за мамути и за такова... Она троши всички в пещерата. Крак върху крак по цяло. Да. Живот като на кило. Не го ръгне някой тигър в задните части. Тя през това време си лежи до огъня. Еми, кое как се уреди? Това положение. Ще има такова пип майч тук. Кой за какво е учил? А що? Кои останаха типично мъжките неща? Ние нямаме думата жените как да изглеждат, те сами си решават между тях си, нямаме думата как функционира пазара, защото жените купуват 4 от 5 покупки ги правят жени. Къде, кои останаха типично мъжките неща? Да си караме колите, това е майче. Друго няма. Там ли е спасението? Там е спасението. Ами не, то трябва, ние първо трябва да пак да разбереме в какви граници ще говорим семейни. Реално мъж и мъж е много разлика. Мъж, който си е купил жена, мъж, който е за жена за любовта, мъж, който еди какво си. Смисъл, много трябва първо да се разберем за какво ще говорим, за да кажа, кои са мъжките неща останали. Говорим за мъже и жени не в принципа на семейни двойки, въобще като хора, които са житостите и живеят заедно, а мъжете и жените по принцип. На по-разделение, мъжките занимания, съгласен съм за карането, не случайно. Напоследък все повече и повече хора ги питат, бе, ти какво правиш, и той вика, ви излезе си покара. Много обичам да излезе и се повоза с колата, така. Аз съм го обичал също. Ти караш ли? Обичаш ли? Любимо ми е. Вечер време, особено след вечерна тренировка и тогава, като не бързам, се обикновено се прибирам по най-викъл невъзможен маршрут. Еми то е готино вътре, ама сащи това, но... Аз имам, не знам ти. Кои са типично мъжките неща? Аз съм богат на приятели. Точно това ще не са. Сега в сервиза колата. Еми вижте, да, топа една кола. Караме от точка А до точка Б. Има лавчета. Не мога да отговоря на този въпрос. Не искам ценностите да си ги давам така лесно. Аз си имам за мъжкар и всичко, което един мъж трябва да прави, го правя. От моя гледна точка. А какво трябва да, какво е останало за мъжете да правят и кое е ценно за тях и какво е ценно за тях, не искам да казвам. Нека сам си, всеки си го открие. Некой ще каже, остана хамологията, тъпите задачи. Има един лав, че феминизма приключва, като трябва да се качи диван на четвъртия етаж. Освен ако жена ти не е сил сред бой. В което се случва относително рядко за щастие. Жени, не се занимавайте с сил в трибой, но се мога гледайте си художествената гимнастика, остете тия неща. Що аз обичам голям бут? Що да не се занимават? Добре, ти сега виж какъв си натрениран. Клекове, лежанки, такова. Ти ли готи на долу някоя женичка, къде да се метнеш на гръб и да мога да направи клекове с тебе? Не. Не? Не. И обичаш така да се строши? Ту-ту-ту. Колко килограма сте? 120. 120? Да. Аз съм 100, значи има още. Реално аз обичам жени, които да мога да ме дигнат. Здрави жени. Добре. Okay. Това е много хубаво. Боже, не знам. Ама ти сега ги надъхваш тези другите да нищо да не правят. Да няма грам мускуче. Да си стоят. Не, не казвам това. От клюща свлечен. Това е подкаст.
по-грозно няма. Разбираш, смисъл, тренирайте, бе. Затова говорим, не да. Говорим за такива жени, говоря просто да тренират, да спортуват. Така да. Така да. Защото жените, дами, разберете, че това, че кръкът ви е слаб, но е мек, клющав, увиснал. Увиснал, не ни харесва. Целулите. Директно се обръщам така към дамите. Ако може. Може. Ето и за една модерна дама ще кажем ми какво целулите. Аз имам на черни върхеди, който си номер и там ми го цак-цак издърпват ми го. С процедурка. Дай 500 лева. Те така казват, бе. Не ти хареса целулите ми. Дранаш на мазнините. Давай. Така правят. Ма бе, че циците, какво циците? Давай 5000 евро. Това станаха отношенията. Ход с колите, това и с жените, тунинг бе. Е. Това лошо ли е? Или всеки да си прави как си го разбира? Всеки си го възприема както си ма кеф. Просто това нещо е поколение. Въпрос е какво оставаме след себе си. Примера. Предстоящо поколение от баби с татуировки и силикон. Нямам търпение. Супер! Жестоко ще е. Имайте преди, че те гради имат срок на годност. Точно, това ще я кажа. Повечето са по 10 години. Жестоко ще е. Много ми интересно. Примерно една баба на 63. Нямам търпение. Като изтече срок, какво правиме? Или нови 10, боне или мах. И то не знам дали може майче така да се махне или трябва да се сложи нещо. Някоя нивичка ще замине на село според. Сега, гледай се, тук... Кога? Как така ниви? 5 декара, това са 10 тона картофи, кой ще яде, сега се оправям и с 4 тона картофи. Прио 3 ще продам, един си изям, обаче ще решиме проблема с естетиката. Все пак, някой дядо се завърти за сукан. Ти представяш си, верно? Аз мисля, че проблема сме ние, да ти кажа честно, не жените. Мъжете са. Просто що? Защото ние сме нисковибрационни същества, които не искаме да вложиме нищо в своето развитие в себе си. И реално това, което търсим в жените е нищо, освен една визия. И ти просто си я купуваш само защото изглеждаш добре и си готов да даваш пари, за да изглеждаш добре. Нищо не изискваш от нея. А те жените са изключително интелигентни създания и го знаят това нещо. Така че докато ние мъжете не си дигнеме себестойността и самооценката, и те няма да се дигнат. Една жена за какво седне да се изгражда като човек, като персона, като тя може да се продаде без това. Стига да ти направи хубава тръба, примерно. А не писва ли бързо с външния вид и с хубавата тръба, извиняваш? Е как? Писва още, колко бъде хубава? Още по време на тръбата писва. Колко бъде хубава? Ей, то хубаво писва, ама. Защото ти кажеш, жени, нали, в едно от видеята, с тия батки, вижте колко свестни момчета има. Абе, никой не харесва свестните момчета. Кой харесва свестни момчета? Никой. Или... Тогава аз като съм по някой път добър и ясно се харесвам. Почва да се харесва. Кой харесва свестни момчета? И какво влагаме в това свестни момчета? Какво разбираш ти под свестни момчета, примерно? Кофти, примера го знаем, нали? Такива лонаби, бабайти. Най-малкото е да си моногамен, бе, човек. Да си нейн. Това не е малко. Това е не, много. Не. Това те прави много свестен. Не. Да покажеш на жената до себе си, на света. Не те ли прави за ухав по съвременните стандарти? Определено. Как така? Правите много за ухав. Категорично. Категорично. Жена ти къде е в нас? И ти къде е аз в нас? Правите определено за ухъв. Пак готина дума бях забравил да го ебам. Е, това е един готин клип, който преди кога 2018 се опитах да аутера него нещо направих със себе си, но не се хареса на хората. Просто защото трябва помислят. Повечето клипове, които съм се опитал да правя такива по-умни, ако така мога да кажа, ще трябва да стана още по-известен и още по-да да влеза в различни канали, още по-да изпъкна, че да почна да натискам натам. Или твоята аудитория повече те харесва в образа, тип, както казах и в началото, един от най-неприятните ми шаблони, каже някоя смешка. Примерно. Почва да говори сериозни неща и си кажа, са, стига де са, и ти ли? И ти ли? Обаче това не е проблем, нека да е така. Колкото повече един човек... Аз така, че е проблем. Дърпа нагоре и напред,
те дори така да са ме харесвали, ако видят, че други хора ме харесват заради сериозните ми неща, и те ще почнат да ме харесват заради сериозните неща. То ще ни е софтуерно, ще ни е вградено това. Да харесваш нещо или някой, защото другите го харесват. Според мен, ти и хора като теб, да не те натоварвам лично, нали, с цялата тази отговорност, но ти и хора като теб сменят формата, и тук с малко закъснение се случва един културен феномен, който се случва в цял свят. В смисъл, че хората, които са достатъчно интелигентни, достатъчно информирани, достатъчно знаещи, с голяма обща култура, но умеят да се забавляват, включително и със себе си, и не са толкова сериозни в тъпия смисъл, скучно, тъпо, стерилно сериозни, в момента, а и според мен от тук нататък, ще са и ще са много по-успешни от сериозните. Защото през смешка, през самоирония, през виц някакъв, всъщност може да накараш хората да останат и да чуят важните неща, съвети, виждания за живота или така нататък, които искаш да им кажеш. Много е трудно вече да се концентрира и да се задържа внимание, ако няма и забавление, заради бруталните количества съдържания, с които сме залети по всевъзможни канали, и когато ти седне някой, и добър ден и такова, викам, бегай от тук, арестация. На петата секунда те загубил. В смисъл, през начин, по който ти говориш, и през, кажи, някаква смешка, всъщност мога да свършиш и да постигнеш много повече, отколкото се стерилизираш някои студийци пред камерката. А това пак са някакви лични качества. Да. Трябва да имаш лични качества. Не можем да ги вкараме в знаменател. Какви? Какви лични качества? Емоционална интелигентност, на първо място. Която все още не мога да разбера как се трупа. Някой ще каже street smart. Street smart. Да, те наречени е street smart. Аз се смятам, и поне близки до мен хора, които са интелигентни, ми казват, че съм street smart. Чел съм, разбира се, като малък, но не е достатъчно. Шегувам се, разбира се. Понякога път е за добро, да? Ами, не знам, за да има самоирония, трябва да... Много е завързана тази самоирония. Това да можеш да се базикаш себе си, трябва да знаеш кой си. Аз да знаеш кой си, трябва да си обръщаш внимание постоянно, да си изучаваш. Аз да си изучаваш постоянно, да си обръщаш внимание, трябва да си учил нещо. В смисъл да си начетен. Поне да ти светка една лампа. Да, да разбираш какво става. Да, да ти светне една лампа, да, нали, да се обърнеш към себе си. Защото пък много голям проблем е, че никой не се обръща към себе си. То там тръгваме, че всичко. Това е зародиша на всичко, което до сега този половин час сме изговорили. Зародиша действително тръгва от там, защото сега, като ги казваш тия неща, аз това усещам, че за съжаление казвам. Имам покрай мен приятели, готини хора, добри с това, което правят, но, как ти кажа, нямат план. Викам, добре, ти сега всъщност къв си? За какво го правиш това, което го правиш? До къде мислиш, че ще доведе? Къде ще си след 5, след 10 години? Как мислиш да се развиеш? Как да го наградиш? Еми, копе, не съм мислил, не знам. В смисъл... Днеска, утре, да мине, да дойде, ще видиме. Сега съм си добре, отде я знам. Ви сега има психолози, които ще кажат, че по принцип така е начин да се прави, защото реално ние трябва да се научим да живеем в сега. Реално ние в момента с теб си говориме, трябва 100% да сме тук, за да правиш нещата правилно. Но, за да живееш в сега, ти трябва да знаеш на къде отиваш. Аз на тази тема си говорих с един психолог, той казва много правилно, ти трябва да живееш всеки един момент, всяко нещо, което правиш, трябва да присъстваш в него, дори като си миеш зъбите и дори какво си трябва, всяко нещо, което правиш, трябва да си там 100%. Така стават хубавите неща. Не ти трябва да мислиш за напред. Ти трябва да знаеш какво искаш сега. Аз не смятам така. Както предполагам, че ти не смяташ така. Трябва да знаеш къде отиваш, през какво трябва да минеш, и когато вече ги научи тези неща, трябва да присъстваш. След като имаш план вече, трябва да... След като знаеш. Това до някъде съвпада с моята житейска философия, тя е, че без значение имаш или нямаш план, хубаво да имаш, но дори да нямаш план, ти ако се хвърля 100% в това, което правиш, най-добрия бензинджия на ОМВ-то днеска ще вземе най-много бакшиши, ще сервизира най-много коли, като им измия най-хубаво прозорци, се държи най-добре с хората, те ще му дадат най-много кинти. Това рано и късно ще направи впечатление, че го вземат вътре. Ако е най-добрият от тия дет бачкат вътре, това рано или късно ще направи впечатление, ще стане управител. Ако е най-добрият управител на бензинстанция и неговите резултати са най-добри, това рано ще направи впечатление. Че му казват, бе. И след това подкаст. Ема не. Си видите за бензинстанция. А той е така. Така, аз съм 100% за.
То реално е така. Ако ще продаваш лекарства, бъди най-добрия шибан продавач на лекарства. Усмихвай им се на хората, давай им съвети, продай им още нещо, което не им трябва. Кажи ми, аз си вземи едни витаминчета тук, освен тия хапчета, знаеш колко добре ще се отразят. Продавай най-ново, бъди най-добрия в това, което правиш. Хората прекалено често делегират вина извън тях. Ти попава ли си в такива ситуации? В смисъл, усещаш ли, че ти си под контрол и ти си гониш нещата или от време на време си се поддава на някакви такива, са тук... Не мога, аз съм... Аз последните години много силно почнах да го развивам това чувство към огледалност, към лична отговорност към себе си и не мога да се остава вече в ръцете на някой друг да ми свърши нещо. Или да се остава някой той да води. Или да ти е крив, или нещо не да. Ти е станало, защото някой си некъде нещо си не бил. И да, или вътрешно ме... Ако някой дойде ми каже, ви са нещастнико, нещастни за теба, ти заради тебе станаха нещата. Аз ако знам, че не е заради мене и му се аргументирам, обаче той продължава да има нападки, аз просто приключвам там. Просто съм много рязък станал. И това е защото се научих да гледам себе си. Ако аз чувствам окей и постоянно се наблюдавам, няма кой да ме бутне. Ма наистина няма кой да ме бутне. Не, ти пречи средата. Не. Средата сам си я прави човек. Какво е среда? Какво е среда? Ето сега тук, това е нашата среда. Ето казвам ти какво е среда. Това е нашата среда, която е направена по световен тертип. Това на съм и съм си направил всичко както трябва. Обаче, проблема е, че това преди време си говорих с мой приятел Емо. Моторджия, много добър моторист, между другото. Те се хванаха да бачкат с гипс картони, разработих се сериозно, направих се фирма, той почна да работи по Франция, върна се, бачкат и тук и аз му казвам, в един момент викам, добре, гледай са, какво нещо е средата. Аз бачкам здраво, оправих си моите неща. Ти бачка здраво, оправи си твоите неща. Сутрин си палиме хубавите коли, добре сме облечени и тръгваме на работа. Обаче тръгваме на работа през Кенеф. Чекъле на улица, ние живеехме до виетнамските общежития тогава с него. Една чекалена улица изровена, една као, едни роми, цигани и мангасари. Това те къде? Бъкшто не бяха? Красна поляна под факултета отдолу, гнясна човечка. Да, да, да. Едни букуци вятъра дигнало, едни кучета бездомни се лаят, едни каруци минават с коне, такива вроват по кофите, извади цялата кофа, да извади два картона, те се разпилее храната по земята. Гнясна човечка, това е средата. Не. Пречи ли ти? Не, не е това средата. Сега. Вече не е. Тогава беше. Мисълта ми е, че ти колко и да си успял, в един момент се сблъска с средата. Това е инфраструктурната среда. Тя е породена. Градостройствената среда. Работи. Средата сме аз, ти, той. Живите организми, хората са средата. Това е средата на общуване, да. Но за обикалящата среда, така да го кажем. Еми виж, аз ако слизам в хубавата си кола и съм с вирнат нос и нещата ми се получават и идвам да си говоря с теб и така нататък, ще мина за 5 км през дупките и ще продължа. Въобще няма ми направи впечатление. Нямате турмози чак толкова. Нямаме турмози чак толкова. Тоест, личният успех успява да компенсира недостатъците в околната всичко, среда. Всичко друго. Ай, ти дигаш нивото. Ако ние издигаме общо енергийното ниво всички, рано или късно тази среда ще изчезна, за която говорим сега в момента. Просто няма да присъства. Енергийното ниво, ти като седнеш в ескласта и тях ти има интелигентно качване и не падат гумата в дупките. Знаем на какво е енергийно ниво. Не, ще средата. И пак се върнем към нея, които нали, ти няма да им кажеш, че си успял, защото на те е страх. Като те дразни пътя и колата ти е тъпа, ще седнеш, ще учиш, ще работиш, хубиш хубаво, ще купиш хубаво. Кола няма дразни пътя. Потвърдено е, между другото работи. Малко крайно говориме, сега сигурно нали, ще има хора, то винаги ще има, но затова е свободното слово да си казваме каквото си знаем и каквото си искаме. Чичо Минаш, какво ми каза цял живот? Човек сам преценява какво го дразни. И аз му се смеях и му виках, ти си луд. Да, разбира се. Той ка, ще го разбереш. Разбрах го вече. Разбира се, то големия, един от начините според мен и смисъла на това да си опазиш нервната система за важните неща е да човек да осъзнае за какво има смисъл и за какво няма смисъл се досва. Аз го илюстрирам редовно с един много прост пример. Няма абсолютно никакъв смисъл да се ядосваш, че 7 часа сутринта изгрява слънцето и ти свети в очите. Ами... Това е. Ще си купиш... Пачкай, купи си пердета, служи си външна штора, нали, тури си спалнята от другата страна, оправи се, но то ще изгрява и няма смисъл да се ядосваш. Ако ти е северна спалнята, ще изгрява, ако да, не ще се премести в хова. Да, ако те прави се, но не е смисъл. Не. Нагласи се според, но няма смисъл да се ядосваш от факта. Адаптирай се. В кой момент си изкушиш да се занимаваш и с средата. Защото много хора, като минат фазата на
лични успехи, като се усетят достатъчно сигурни себе си, си казват, аз верно мога да се оправям, аз защо мога да се оправям със себе си, мога да се оправям и с другите хора. Предполагаш, че в някакъв момент ще се изкушиш да се занимаваш с оправяне на средата. Или през отделни каузи, акции и така нататък го чувстваш достатъчно на тая фаза. За две думи ме питаш дали смятам да влизам в политиката? Не, това е много шаблонно и тъпо. Не. Добре, възнамерявам в определен момент да се занимавам с средата. Аз го правя вече. Да. Занимавам още по-сериозно настая, но според мен трябва още няколко годинки. В смисъл трябва почвата ми да стане по-сериозно. Пречи ти малкия пазар тук. Вкарвал ли си се в подобни размисли, че са, ако бях със същата степен на известност, седи къде си вече, ще и да ги трупаме на едни купчини да се чува къде ги държа. Това, че... Е, парите, така, не че... жените. То, да, в един момент. Да, но купчина от жени звучи малко, де да знам. Да. Всъщност, какво? Няма лошо. Да. И? Аз не ревнувам, да. Добре. Ами... Да. Не ми пречи. Не ми пречи малкият пазар. Има едно нещо в маркетинга, забрах точно как му беше наименованието, но за да спечелиш света, трябва да спечелиш родното място. Реално аз нямам как да влезам на чуж пазар, тук никой да не ме знае и там да ги убия. Е, да. Или тук да си продавам продуктите, баба и Пенко и Чичо Гош да си ги купили, да очаквам в Германия да станат известни. Е, да. Няма как. Аз съм тук в България, все още не се смятам за на някакво ниво, че да се оглеждам навън. А в крайна сметка аз с това, което правя в момента и примера, който показвам, много силно се надявам и вярвам, че мога много да променя в хората. Най-малкото е, че постоянно, както и на тебе, вече за пети път ти го казвам, едно от най-важните неща е човек да се гледа в себе си. Да, нали, всичките излизат и казват, ами аз сега имам, нали, по часове, нали, примерно гледам да се храна правилно и такова. Значи за модерното мислене за хората да се оглеждат и в себе си и да ядат правилно. Да, това е така, ама това е едно от 50-те неща, които трябва да правиш в себе си. Правилно. Правилно. Много хора почнаха да се оглеждат себе си и ми пишат, Дзамко, в последния ти лайф ти беше казал, еди, какво си, последните две седмици аз го правя, брат, става наистина. Ти си Господ, аз не мога да повярвам. Между другото, нещо много интересно. Не знам как хората са преценили, но ме смятат за някакъв консултант мрачен от мене. Почти всеки месец по един човек ми пише такива абзаци, как с приятелката му или с приятеля нещо, еди, какво си, да му обърна внимание и тъна. Отговарям на всички, помагам хората и сигурно поне пет връзки съм оправил вече. Никога не съм говорил толкова много за връзки или дори не мога да сета за клип, в който съм казал нещо момче-момиче, но явно те се разпознат. Само факта, че някой ме пита нещо, с което той се надява, че аз мога да съм полезен. Е да, той с акта на въпроса вече ти е направил комплимента, че мнението ти има тука, значение за него. Нашето готино его филмирано. Кажи, брат, сега. Добър ден, кажете. Заповядайте. На драго сърце ще помогнем. За какво най-странно са те питали? Най-странният въпрос. На Прима Виста, разбира се. Едва ли си спомняш всичко, което ти си източил през главата за тия 2-3 години? Най-странният въпрос е, понеже в клиповете не си личи, че съм 2 метра. И сега поради това, че с Даниел Петканов, там и с едно друго момче правихме подкаст и обикаляхме повече, нали се вижда, че съм висок. И сега напоследък най-реалният въпрос е, ти наистина си 2 метра. На Прима Виста. Вчера на момче бях в колата, чаках някъде. Не, наистина, хова на пръсти. Да, дойде, почука ми на вратата, на прозореца. Той ще може да слезеш малко. Можеш да излезеш само да видя дали си 2 метра. Честно. То ми стана смешно. Викам, вие не вярвате ли, бе? Викам, излизам и той, верно. Викам, това ли беше? Това беше. Стието. И това беше. Оня ден, един наш приятел архитект ни беше тук на гости. Той е сериозен архитект, но... 2020 година от 9 награди за сграда на годината, той взима 4 първи и специалната. Проектантът е на много сериозни неща. Браво на човек. И аз му викам, коя ти е най-шантавата поръчка от клиент. Разказах му за един мой случай. Той вика, дойде един и вика, искам къща, която да е нещо между замък и айсберг. Така.
Така че сериозните занимания. А много интересно. Добре, получило се, не, видяхме, по-що ти покажа. А в София ли или? Банкя. Банкя. И вика, ето е. Между айсберг. Искам да после да ми я покажете, моля ви се. Ми Веско, ако пази линковете, нека ще намери да видиш. Между айсберг и какво беше и замък? Замък и айсберг, да. Човек, интересно ми е с какво се занимава, че такова ма виждането. Ето на този човек средата е интересна. Да, аз това опитава и викам две трети под вода ли е, защото нали айсберг. Брачен консултант. Тук на този клип организацията на Ехе... Ети къща, тети да, замък, айсберг. Тети айсберг, разбираш, смисъл да. Тя си е станала. Ама тя е уникална бе, човек. Да. Тя е уникална бе. Да. Да, и като се погледна, като се замислиш реално и спрямо заданието, тети го замъка, тети го айсберга. Много ми хареса тази къща. Пина ме. Колко, една-две милки ли или? Ми, не знам, тя един негов... А там има ли двора? Приятел, който живее в Штатите, ми има бая двор, да. Има бая двор. Приятел, който живее в Штатите, я строи за майка си. На някаква семей. Вау, вау, браво. Да, само че това толкова много работа изисква после целогодишно. Това райгра с тия храсти. Той със сигурност той ще работи тази работа, да ти кажа. Само той ще видиме там с... Да, почнахме, да. Това ми е любимото, защото видиш някаква кола за 4000 евро и колко харчи. Колко дреме, колко харчи на тапанар. Ама това колко е обслужваш тази кола? Да, и това кой знае колко за тази ремъците и маслото. Баба ми, ако ви така ще каже, за какво те са такъв двор? Защо трябва това? Знаеш колко подръжка е? Това ми е познато място някъде. Аз по принцип баба ми дяваме с от банки, аз там съм израснал. Там имам къща и аз. Ще го питам къде, но хубаво, факт е, че... Банки е хубаво място. Факт е, че се е получил. Хубаво въздух. Красиво е, браво на човек. Виж какво нещо е. Сериозни занаят и шантовите запитвания от клиенти. До какви абсурдни случки те води този тип известност, извън това, че трябва да слизаш от колата, за да удостовериш своята ръст. Не съм имал абсурдни случки. До сега само ми е помагало това. Френдли са хората. Да. Само позитиви. Чакът ти се накачуват по главата. Пречи ли ти? Седне си говори с някой за нещо сериозно и това. Е, добър ден, здрасти. Е, да, има такива алюта, където не се усещат. Пречи ли ти? Или все пак си викаш, баре, са човека, нали, да запознаваме. Имам сега дни, в които съм мега кисел, нали, някой ме издразни или някоя или нещо такова, и не искам с никой да говоря, и те там се насъбрат 40 човека, ама това е. Но иначе само позитиви, не съм имал абсурдни случки, които, нали, да си кажа, ех, са, ако не бях дзами. Аз от малък съм много висок, по принцип, и от малък винаги аз го изяждам, каквото да е било. Като целихме с нежни топки колите, винаги аз го изяждах, защото, нали, те виждат една глава, където бяга висока, и после като влезе в училище, его е. Да, его е. Като ходяхме по дискотеки, се биеме, нали, нещо стане, его е този главата там високи. Така че съм свикнал на това. Но преди ми беше негативи ми носеше това нещо, защото ние ходяме се сбиеме някъде, после аз го изям, а у мене ме бият. Има го това при високите. И между другото никой не може, типа, винаги си, ама не то, винаги си дискриминиран. Аз късно израснах. Първо съм 10 метра по-нисък от него, 11, второ късно израснах. А брат ми, за разлика от мене, както обичам се шегуваме, слаб, рус и красив, но и доста по-нисък. И никой не ти вярва, и като си направил белята, и като си потърпеш от белята. Защото един ден още Красна Поляна живеехме, а брат ми действително е, в смисъл, не е нисък, но е трудно се разбираш сме, брате. И един ден се звъни на вратата, и аз отварям, и срещу мен си някаква женица, и виждам една брада в касата на братата, брадата на един Мартин, който горе на 13-14 та живеем. Касата е при 1,95 м. Аз му виждам брадата. И викам, кажи, бе, тя, брат ти е набил сина ми. Аз умрех от смях, смисъл. Викам, бега тук, моят си, кой си, че вита. Тя, какво му е смешно, то много смешно. Как да не е смешно? Разкарай си тук колите, близнаци, брат, че това, действително се вижда само брадата. Вика, бяга тук, моят си, кой на нека. Никой не ти вярва. Никой не вярва. А те, ако знаят какви сме душички, като големите кучета сме. Видиш един голям доберман, той миличък. Е, бе, колко е миличък. Да, докато е тук това... Докато е миличък. Да. Кво те досва? Тъпотията в хората, немисленето, това, че не мислят. Много ме дразни.
Много не обичам хора, които първо питат и после мислят. И това задължи... Ето това факта, че е питал, пак до някаква степен го извинява, нали? Предполага се, че не знае. Но как така го извинява? Глупости с това. Що вече? Еми, аз говоря за елементарни въпроси. Мисля, не говоря за нещо, което няма откъде да го знаеш. Говоря за елементарни въпроси, които, примерно, аз ти тук да ме питаш нещо... Примерно, най-тъпия въпрос, къде е пепелника? А трябва да си направиш просто труда да погледнеш. Мисля, такива неща много ме чупат мене. Мен човек може да ме чупи за 10 секунди. То да, от време на време има такива. Това както не носи позитиви, така носи същите негативи. Та тема е много обширна. Какви негативи ти носи дигиталната среда? Закърняване. Натоварването с човешката глупост, примерно. Не, закърняване на какво? На машинката. Е, защо бе? Информация, обработваш, мислиш, гледаш, алгоритми, статистики, нови технологии. Супер, ама едно време мозъка се е мъчил да го мисли. А сега мозъка си знае, че ти ще използва сетивото око, окото ще погледне, ще върне, то ще каже окей и го затваря. В смисъл, че е малко фастфуд. Някъде там. Точно фастфуд е информация за мозък. Мозъкът е свикнал, че информацията му се предава много бързо и не си прави труда да я запомни. Защото знае, че следващия момент просто пак ще има същото движение. Да, ама то това води до бизнес модела, при който с къси готини видеа да мога да влизаш в главата на хората. Това за мен е много окей. Но аз същото време се опитвам да не си използвам само телефона и да не мисля. Защото точно при мен се води, че ако аз ги правя тези неща, би трябвало аз да съм най-тъпия. Откъде си набавиш другата информация, ако не е само от зяпане в телефона? Аз слушам подкасти като ненормален. Чета книги. Кои? Ами не чета романи. Едхард Толе, някои такива финландски философи, следователи, такива просто сентенции, много интелигентни. Примерно прочиташ една сентенция и трябва да помислиш малко върху нея. Но по-скоро от хората в бранша на Едхард Толе. Смисъл, това са основоположници на разбирането и знанието за егото, за азът, за енергията, за вибрациите и тези неща. Аз съм много силно вярвам човек в това, че всяко нещо, което говорим, правиме, действаме, мислиме, е енергия. Та енергия се преобразува в вибрация, която вибрация ти освобождаваш около теб. И реално средата, за която говориме, не може да бъде различна от твоята вибрация. Това е така, защото това привлича, първо, че привлича определен тип хора и второ, те прави да изглеждаш по определен начин и по определен начин да бъдеш възприеман от хората. И то между другото има такива среди. Аз едно от нещата, на които се удивявам, тъй като както вие ще ежедневно обикаляйки по улиците и хората, които ти пишат и по реакции, по коментари, нали, причини да се изнерви човек колкото иска. И отивам, примерно, събота на тенис турнир. Играеш или да гледаш? Игра. И се събираме 40 човека. И в един момент ти се огледаш и виждаш, че от тия 40 човека няма нито един дразнител. Няма бе. Никой с който с нещо те дразни. Възпитани хора, готини, просто тази среда, явно, този спорт... И си организирал сам? Тези хора, които ги привлича този спорт и тази среда, са такъв тип. Затова говоря. И няма нито един. Нито един. Виж колко лесно звучи така. Ти даваш някакъв пример, так, а, и всеки си казва, ама аз мога да го правя това. Ми да. Ама аз го отида там, при него не е ме кефът. Що му не е ме кефът, значи те са като мене. Ми да. И ти ще си готин, като се събереш така. Ама не го... си себе, си естествен. Ама не го правят. Що? Не знам. Що ги привлича да са при батките? Да са... Или да са там в кафето, където са другите. На випа. Да. И какво има на този вип? Е, другите ги гледат какво? Ти сам каза, че има хора, които... Това не е българския вип. Топа има да дойдат на моето място да си гледали 50 милиона минути гледане. И какво? Е, не знам. Аз ако съм шушляк и 200 милиони гледане съм гледали, и какво? Си Джурджан. Да. Той си го гледа бая гледане. Той е повече на идиота си идиот. Да е жив и здрав, нали? Ама си идиот човек, това не може да си криви на душата. Какво е българския вип? Да седнеме на випа, да идеме на випа, да спреме на випа, нали? Супер важно е. Хората се чувстват като балъци. Няма български вип. Това всичко комплементирано от Запада. Неко беше казал, временно имам пари, това означава. Значи, вие знаете ли откъде всъщност входа за жените по дискотеките? Защо всъщност жените влизат безплатно? Не, но ти ще ни разкажеш. Забравих клуба, всъщност мисля, че се казваше, значи всъщност Бени Ана е един ресторант в Лос-Анджелес, който се лъжи. Някъде без значение. Те отварят нощен клуб, в който се чуят как да вкарат богатите. И почват да викат проститутки.
им казват, ти си с безплатен вход. Просто се въртиш тук. Да, просто ела се въртиш тук, ще пиеш на бара, кажеш, аз съм шефа ме поканил, даваме ти пиене, просто се върти. И а после се звънят на тебе или някой друг тарикат и казват, примерно ли на мене, и казват, там са жените, идвай. Оттам става цялата работа. Този VIP, значи първо безплатният вход на жените идва от това, и второ, вече пък мъжете, които са вътре при жените, те да си покажат кой с повечето пари, за да може по-скъпите проститутки да отидат при него, трябва платиш повече. Третото според мен е, и това до някъде тръгва от 80-90 години вече, когато започват съвременните заведения, в вида в който ги знаем да функционират дискотеките. Всъщност VIP е наистина very important person, т.е. човек, който сам по себе си е достатъчно важен, че всички да сме наясно, че е обидно да му каже стой на опашката и плаща и вход. Нали, решава 80-те години, не знам, тя Мадонна още си играла на пясъчника тогава или още е прохождала, ама 80-те години, примерно, Даяна Рос решава да отиде в студио 54. И нали, близко е до акъла, че ти няма Даяна Рос. Да й кажеш, слушай, е там, нали, изчакай опашката и си плати тук входа. Естествено, че ще заповяда отпред и от някакво друго место ще влезе пред всички, защото е шибаната Даяна Рос. Близко е до акъла. Ама тука ние, каква Даяна Рос? Да го е. Пещерска гроздова, развиши оланци, татуировки и те еднакви горките. Те също толкова еднакви, колкото другите еднакви. Тук VIP е парите, не е личността, за съжаление. Поне по дискотеките, да е. Това чий проблем е? Трябва ли да не е чий проблем? Не, защо? Хората консуматори. Питам. Няма проблем. Не, аз нямам проблем с това също. Няма проблем. Хората са консуматори. Ако може да консумираш, консумира. Да харчи, да харчи. Всеки иска да консумира, всеки иска да има. Нали знаеш, егото се храни от количество, не от качество. Според мен хората, които осъзнават този факт и нямат проблем с него, ще бъдат по-успешни. Защото ти в крайна сметка трябва да разбереш как функционира това общество. Това капитализъм. Как може да имаш проблем с нещо, което не те касае? Въобще. Едно хора кача и касае. Ето, това са нашите пари. Те ни откраднаха, ни обраха ни тук. Как аз съм си ги изкарал? Решил съм си да дам хиляда. Реших, че са техните и аз това не да забравях. Как? Мене някой редовно решава, че това са неговите пари. Вика, ето тия тук. Украдаха ни ние заради тях, нямат хората. Те хора, те майче не ни касат тия хора, като говорят така. Нали? Поне мене да не знам. Усещаш ли зараждането на критична маса от хора, които мислят вече като тебе? О, да. Които не гледат чуждата паница, които са наясно кои са и за какво се борят и че може да станат нещата тук и сега, ако просто бачка здраво и откриеш в какво си добър да бележи. Ако не се лъжа думата критична маса, би трябвало да следва, че е някакъв много голям процент, който вече, може да обърне нещата. Положи някаква вече, да, обръщане на нещата. До там не мисля, че все още критичната маса се е събрала, но има някаква маса, която се заформя. Не е на VIP-а, ама там по сепаретата. Заради събитията или въпреки събитията? Усещаш ли се като бунтар, като някой, който се бори с нещо или просто следваш естественото развитие на света и на нещата така, както ти го разбираш. Чакай сега първи въпрос, първо, дали събитите или не. Да, то ако е въпреки начин нещо, някой се бори с нещо, ако е заедно с събитието. Ти два въпроса ми зададе просто. Да, съгласен. Първо събитията, ако някой е достатъчно интелигентен сам по себе си, нали, сам си е открил на къде трябва да тръгне какво да прави, едни събития не могат да го накарат той да се промени. В смисъл, ако човек е решил да прави нещо, той ще го прави с или без събитие. Заради себе си. Защото това е основата. Нали. Когато почваш да се гледаш себе си, ти сам искаш да направиш нещо. И дали ще има бунт или няма да има бунт, ти пак ще го правиш това нещо. А аз, как се виждам, не се виждам като бунтар. Виждам се като човек, който живее в гражданско общество и като гражданин на това общество, всеки гражданин на общество си има права и задължения. Правата ми си ги знам, а задълженията гледам да са пресен и добър пример за хората около мен. Защото осъзнавам, че доста млади хора ме гледат, реално те имат нужда от пример. Това разделение на млади и стари как изглежда през твоята гледна точка? Има ли някакви граници или е ментално състояние? 50+. Ти Джо Роган го задраска току-що от жестокото. Джо Роган е много специфичен. Нечовешка шматка на 55, тренира като вол, само глупости говори, супер форма. Никой не казва колко наркотици използва той. Виж. Той използва изключително голямо
количество наркотици. Подаваме то тревица, гъбички, такива неща. Тревица, гъбички, така. Но това за по-голямата маса от хората, ми, сега, нашия приятел си запали пред цял свят там. Що никой не му каза нищо? Ти сега, ако запалиш една ганджа тук, приключваш. За всичко. Иш, а, точно аз. Добре, точно ти не, ама някой толкова... Като свикнали е, вече. Да. Ето друга тема. Защо Илон Мъск може пред цял свят да пуши треви и никой нищо не му казва? Това е риторичен въпрос. А при нас, ако запаля сега една трева, ще ме се сипат. Заради примера. Е, някой ще каже, ама как така заради примера, той примерно какъв пък лош пример дава или в смисъл, кой пример? В какъв смисъл пример? Той прави... Там е легално първо, в Калифорния. Сега в Тексас не съм сигурен, че мога да си запава с новото студио трева, ама в Калифорния е легално. Кво? Примера, ако той в момента него SpaceX и Tesla са силни колкото държавата Америка. И по пари, и по сила. Той разпроби половината Лос-Анджелес, Калифорния и така нататък, под града всичко е негово. Да излезе за тунели. Да, той вече почти всичко започва, е негово. Започва. Те му казаха, ако не ни искаш пари, е ти целият континент, каквото искаш прави. Той каза, пари не ви искам. И те му казаха, копай, прави каквото искаш. Това е пример, защото той прави на целият континент живота по-лесен. Какъв е проблем, че си запалява на тревата? Ето, за това говорим, няма проблем. А, значи за него може, ако, това се опитваш да кажеш. Ако примерът е, който си дал преди, това е добър. Да. В смисъл, за него може. За него може. Той дава много примери. Между другото, още нещо си кажа. Сигурно си го засекал някъде, но той беше първият човек, който каза, пичо е. Вижте са, ще строя нова фабрика. Семи така къде. Състезавайте се, спечелете ме. И имаше конкурси, състезание между няколко щата и отделни каунтита, нали, общини в тия щати, кой ще му предложи най-добри условия за да си закара там фабриката. Цар. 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 Некви в Невада, мисля, че в Невада я направи тази гигафабриката. Да, май там беше. Невада спечели. Да, те прямо обръщаха 10 години данъчна ваканция. Как се казваше пустинята? Мохабе ли беше? Мохабе, да. Мохабе. Той мисля, че в някъде дори го направи. Виж гигафабрик, напиши ми, че Невада. Точно там е в Невада. Невада, да. Състезание между щатите им организира. Казва им, ето, ще правя фабрика, спечелете. Ето, това е пример. Да. Това е пример. А, иначе, аз малко се изказах глупаво, не 50+, защото има всъщност, няма възрастова граница. Може би това е до някакъв ментал такъв стейт. И аз мисля, че е изцяло ментал това. Да. Зависи всъщност вашите какво сте говорили и на вашите какво сте говорили. Защото това, нали, първите 7 години пак не е случайно. Първото е това и второто е, в крайна сметка ти към това сега си се ориентирал вече в живота, когато си навършил 18 и сам си взимаш решенията. И вашата не могат да дундуркат, докато си цял живот жив. От един момент нататък човек сам взима решение, сам решава на кой да подражава, от кой взима пример и така. Ами ви са, майка ми е рускиня. Родена е в Санкт-Петербург, веднага дошла тук, баба ми, в нас се говори само на руски. Баща ми е българин. Те се развелоха като бях малък. Майка ми на 14 ми каза, ето 50 лева. Аз заминам. Оправи се. Аз ги изграх първата вечер на комар. 50 лева. На сварка, на една тенис маса. Най-гадните ми изгубени 50 лева в живота. Ще я получа инфаркт на 14, смятай. Заради 50 лева, защото няма какво да ям в нас. Няма никой в София. Аз съм сам в нас и имаше една бучка сиране. И аз ги изграх парите. И извъннах, пратиха ми 20 лева за рейс към Слънчев бряг и на 14 заминах за морето. Нямаше какво да правя. Смисъл, или трябваше да крада нещо да правя, а нашите ми казаха, прави се, ние сме ти дали пари. А какво прави на морето? Сервитьор, барман, пикова. Да. Става цел. Там почваме от нулата, както се казва. На 14, може би съм те водил с една обиколка, защото аз на 2-13 бях общ работник на строежи, ходех в теки за сето да разтоварвам слама от камионите. На 14 може би вече му се издигнал в професията и продавах нощен труд тук на спирката на строителния техникум. Обаче, понеже бях заповядайте се на момче, коси от дружба, беше ми комшил от 9-ти етаж. Ако е жив и здрав, нали, всичко да наред с него, не съм го виждал от много отдавна. Бехме най-добрите продавачи на нощен труд на спирките и човека после ни даде Сергията на НДК. И там сте били риба. Еми, защото бехме най-добрите шивани продавачи на консигнация на нощен труд, кой всеки я взима си от рампата, продава си на спирката, ние с него продавахме най-много и той каза, вие се правите добре, я заведете Сергията, не така да ми работите. И си изкарахме бати пари. И в ония години вестниците са били тъмън тренд. Първо това е, второ, наистина си изкарахме супер прични кинти, смисъл ти после като ти в училище сме, можеш да се говори, аз бех с шапка на Нью-Йорк Янкис, с широки раперски дънки, с яки бомбър,
Не ме заговаряй, малък си още. От ти знаеш вестници. Колко вестника съм продал? Ама защото, защото продавахме най-много. Само заради това. А вашите родители, какво семейство си бил? Баща художник, майка строителен инженер. Не са хора, които добре се оправят с капиталистическия начин на живот, така да го кажем, ама това никога не ми е било проблем. В смисъл, Юрка умее да бачкам. Майка ти ли е водеща сила била? С баща артист? Баща ми повече пътуваш. Баща ми повече пътуваш. Майка ми сигурно си е по-голямо влияние върху мен, защото баща ми много пътуваше. Той се занимаваше по време на комунизма с промишлен дизайн и те го зафичваха редовно, примерно да прави завода за компютри в Правец, т.е. пространствено оформление промишлен дизайн. И той примерно откара няколко месеца Правец да прави завода. После капитализма вече пак определени обекти взимаше, изкара няколко години във Франция да прави ни обекти в КАМ, после в Тюмен на Газпром централата да прави няколко години. В смисъл той много пътуваше. Естествено, че съм бил повече под влияние на майка ми, да. Те вправят не компютрите, каросите ги разградиха сега миналата година, по-миналата. Той е компютърен завод там прави. И под нейно влияние съм бил, обаче има нещо, което не знам при теб как е. Аз реално някъде на 13, 14, 15 години, абе нещо схванах, че на тях не им се получава и май не трябва да ги слушам до край. Но не го гледа това нещо, защото... И си тръгнах по... Ние сме си оговорили. И си тръгнах по някакви мои си пътечки. Започнах за доста неща, почнах да не ги слушам. Да съм по-рязък, по-пробивен, по-амбициозен, по-нахален на места. По-смел, може би до моменти, до глупост, ма деца вика, жив и здрав съм. Явно се получавали нещата. Защото просто усещах, че не се получава. По техния начин не се получава. То се виждаше, че не се получава. Не ми нещо такова се получи при мен. Честно казано. В уния години. В уния години. Като почта сам да бачка си изкараш парите. Ослаждат се, нали? Като си твой. Като си може, се ослаждат и... Няма да ги метнеш на масата на сварка, нали? Като си бъхтал цял ден за тях. Не, години по-късно съм го правил това нещо. И то дори сега спомням. 40 лева бяха този път. Ма това ти казвам, вече съм с книжка с колара, че било преди 6-7-8 години. На 21-2 да съм бил. Е, ма ти 40 от 2000, добре, ама 40, дето са ти заядане за следващите две седмици. Да. Не, и тях ги изгубих много бързо, си казаха, лумпен мръсен, я, моля ти се. Не. Най-сладкото нещо е само да си правиш нещата, наистина. И като се получават, и то така се надъхваш и все повече, и повече, и повече, и повече. Аз не съм много пестелив, ама затова не играх азарт. Съм имах една среща на Радисън в казиното и седнах на рулетката така от интерес да видя какво става и загубиха ни 20 лева и направо ще се разплача. Не е за мен това. Помна си го и до ден днешен се едно беше при 10 секунди. Смисъл, тия 20. От тогава смете колко пари си сфукани за щуроти, но хазарта не е моето. Мога да се гледа много, мога да си харча пари, мога всичко, но да, хазарта. Имаш пороци? Боли ме. Имам цигари. Това колко път е порок? Деца вика, ако това ти порока. Имам още някакво, ама те са си такива мръсни пороци. Много обичам... И? Добре. Кои са ти качествата, които според тебе най-много ти помагат? За да избягаме от темата с пороците, рязко да сменим посоката. Искреност, прямост. Не ти пречи, бе. Мисля, някой като е дебел, му кажеш, че е дебел. Му кажеш, бе, фани от судни, гледай къв си дебел, ще умреш след 5 години от инфаркт. Уникално. Прасе такова. Уникално ми. Аз съм убеден, че им помагаме така на хората, защото аз съм същия. Така е. Помагаме 100%, обаче ми е уникално. Ама кой ще излезе нормален, ще му каже, ти си ебате свинята, бе, човек. Тебе белят и дроп е вътре смачкан, той не може да се разгъне, ти не може да си помеш капацитета на въздуха. Обяснявам, аз ти казвам, аз съм ти истинския приятел. Аз съм ти истинския приятел. А, така. Вземи мерки, прасе такова, стегни се, че... Плюс това си пребирам и си лягам и си спа. И не си ми слабен, защото му казах на това утре, като видя. Въобще ми дреме, разбираш. Си спа като белят. Лягам и това е. Виждам го, не съм го казал, не ме харесва, псуваме. Добре, то ме харесва, защото съм му казал. Оная, еди какво си. Мисъл, за себе си го правя. Е това пак е едно от нещата, които като се обърнеш към себе си. Аз първо го правя за себе си, защото това лицемерие на дребни лъжения на хората, живота е прекалено кратък, за да ги играме тия тъпи театри. И второ съм убеден, че е за добро. А е нещо, тук пак се сещам за вибрациите. Ако ти щупиш някой още от първото нещо... Някой ще каже, да бе, бати, вибрациите, кой ми обяснява на хората, че са дебели. Да ти е бе вибрации, хърлиш. Не вибрираме на една чистота, брат ми, сори. Не, ама
Това е параграф 29. Ако аз ти кажа, ти си дебел, дебелак, почни не тренираш и ти съгласи с мене и станаме приятели, значи ти си мой човек. Значи ти по същия начин виждаш живота като мене. Да. А ако кажеш, абе, как ти ще ми кажеш така и се комплексираш, не си мой, бе, не си мой тип. Приключваме. Просто не става, да, не става. Хора, я... Така че на мен е много по-лесно, много по-приятно да хвана на храна някой да му каже нещо. Ако е мой, мой, ако не е, просто има още 10 милиарда на земята. Сега някой ще ме хареса. Ако трябва да ме хареса някой. Така погледнато, това всъщност прави живота по-лесен и по-приятен. Реално, защото това е едно много бързо сито и супер ефективно, между другото, за това кой става и кой не. И за да го кажем по модерен начин, ефтино. Да, нищо не струва да кажеш на някой, че е дебело. Освен 5 секунди разход на време. Ами, да. Аз, между другото, заради такова нещо не съм и се сърдили, въпреки че аз така доста откровенно си говорим в нашата приятелска компания, както Веско знае. Нищо не си спестяваме, но също имам някакви изисквания и такова. И примерно преди години дойде едно момче, познаваме се, вика, аз така и така искам се развивам, дай да видим нещо и аз му казвам, пич, знаеш какво се занимавам, няма никакъв проблем. Покажи желание и знания. Седни и напиши някакви хуи статии. И тия статии ще помолим нашите приятели да ги публикуват. Ще викне в телевизията да коментираш статиите. Това да почваме да налагаме с това, което знаеш, което можеш. Той каза, добре, и не свърши нищо. И аз в един момент си викам, просто няма смисъл да комуникираме да се вижда повече. Това човек, който не желая сам да си помогне, следователно не го искам в моята среда и просто леко... Следователно и цяло село не може да му помогне. И, да, то на сила не става това с помощта. И казвам на разговорен език, просто рязко го отсвирих, нали? Защото не виждам смисъл да губя времето си да общувам с такива хора. Няма. Той няма ми е напред, най-ново почваме да ме дърпа назад и да ми губи времето, което е времето е супер ценно. Тиски хора обича си прекара свободното време. С такива, с които мога да си говоря много време. За какво? Общо да звучи? За какво? Ти не можеш да си говориш с един човек за едно нещо много време, така ли иначе. Когато с някой можеш да си говориш много неща, ти си говориш за много неща. С него. За всичко си говориш с него. А знаеш, че има хора, с които може да, с тебе може да проговорим някаква политическа тема един час, да ни е супер интересно, ти да ме научиш на нещо. Аз имам хиляди интереси, ти е става политика, че това направо. Добре, бе, хиляди ти интереси ще ги проговорим, ама реално, ако никъде друга не застъпваме, ние мога да говорим два часа. Да, и след това приключваме. Никъде друга ще стане много тъпо в момент на тебе, със сигурност, защото не те интересува само това. А така. Ако минеме през коли, през забавления, през марки, през дигитални платформи, през фитнес, през това вече нещата стават други. Имат ли шанс в съвременните общества такива монокултурни хора, в смисъл хора, които са ограничени в една област и една сфера? Не. Дори и да са твърде добри? Не. Или вече изискванията са... Не, да... те имат шанс за да са полезни на масите, масите да ги използват. Мисля, ти да излезеш да кажеш, аз направих това, което е полезно за всички, ти да си просто то с капака, който си е във вас по цял ден. Да, бе, нека прави много хуй спагети, той цял живот си прави хуй спагети, хора чуйка те на толкова хуй спагети. Купуваме спагети, а то, ама той си е там от тези. Шматарок, там бъркай си тестото и не извини. За него си е окей. И за хората е окей. Те е вкусни спагети, хората ми харесват спагети, това е. Аз обичам да дружа и да комуникирам с хора, които са пътували, които имат много приятели, които са имали приятели, които имат контакт с хора. Защото реално, колкото е си чел, ти никога не можеш да си емоционално интелигентен, ако си бил приятел с двама души цял живот. Защото ти с тези двама души цял живот, гледните ви точки са еднакви винаги. Вие си знаете късните зъби от първата година, втората година, си знаете късните зъби, след това вече се зацикля. Ако не са те били някъде, не си бил на друг, в друг свят, ако искаш някъде някой да ти каже нещо. Имаш ли дългогодишни приятелства? С хора, с които още сте си интересни, се познават от сумата време? Да. По принцип, повечето им приятели са такива. Имам 2, 3, 4 души, които ги познавам от малка. Супер. От 20 години, примерно. А какви сте отношенията с хората, с които се разделял? За мен това е, между другото, много, много важен, как да ти кажа, атестат. Аз не обичам хора, които седат и почват да жестоко да псуват и да кълнат бившите си приятели, бившите си съдружници. Прави ми супер лошо впечатление. Аз, по принцип, хора, които са в лоши отношения с бившите си приятели и съдружници, за мен това е първа червена лампичка, която светка, че нещо май не е като хората. Аз съм супер отношение с всичките ми бивши съдружници и с общо взето с всички хора, с които съм се засичал някъде през живота си. Претендирам, че съм в много добре. И аз съм в супер отношение. Единственото е, че ми лицемерничат с гърба. Това е. Не съм се карал с никой такова, ти умри от теб и така нататък.
Е, това го има малко в България. Кой го няма на масата е педерат, нали? По принцип, да. Къде си, брат ми, това ла стане, тръгна си човек и всички, ай, това. Ами това е много често вече случващо се при мене. Ама това са тези хора, за които говорим и ние, че не трябва да сме такива. А аз не мога, ако на те харесвам тебе, ти ще го знаеш, бе, човек. В смисъл, ако идваш и почваш да ми се мазниш, дзамка, да ме прегръши, но такова ще му, нали, ще ти покажа веднъж, нали, че не съм твоя. Ако пак някъде почнеш, нали, ще кажа, брат, не си ми приятел, не искам да комуникирам с тебе. Ма що? Щото еди, какво ще еди, що си? Сега, ако някой иска много държи да сме приятели, да е около мене и ми каже, бе, човек, това, което съм направил, според моето виждане за живота не е така, ама ако ти така замислих, твоето е правилно, аз се опитам да се променя, искам да съм го от тебе, харесваш ми, искам да се уча, тъна, нали, ще дам шанс на някой. Но, някакви, защо не, те много хора са ми писали до вчера. Да видите какво интелигентно момче ми е писал, е такова нещо в Инстаграм. Аз съм еди кой си, на колко години съм. Средното ми е това, в момента уча бакалавър това. Имам тези курсови работи направени, мога да ти ги пратя. Майка ми, баща ми занимават с това, знам това, мога да съм добър в това и онова. Моля те, искам да работя нещо за теб, много искам да крада от теб. Дори да ми плащаш някакви много малки пари, просто в момента искам да съм около тебе, защото виждам с колко неща занимаваш, искам да еди какво си с това си. Да учи занаят, казано легит. Какво лошо. Супер. Така се прави. Да. Да. Реално с хората, с които не съм, сме били в една компания или нещо е ставало, аз ставам такъв равен смисъл. Като видя, че някой няма смисъл комуникирам, но той е приятел на мой приятел, просто ставам равен с него и те, като станеш равен към някой, те това повечето хора много ги изнервя. И почват тогава лицемерието и храненето. И хората си учат. Защото... Смисъл, аз съм използвача, то където само ще те такова, мани го, то е дългия, мани го дзами, той еди какво си и що си, ама това също се получава, защото аз виждам, че те нямат абсолютно никакъв капацитет и просто... Ще ги научиш, учат се. И тия, които те познават, че се научат и тия, които не те познават, нали, като се поинтересуват, ще им бъде казано. Ще се научат. И те се учат. Преди години, като прохождах и вече като понапреднах в нещата, с които се занимавам, любимата ти политика в кавички. Звъни ми някой и ми казва, слушай, внимай много седи, кой си, той такъв, викам, слушай сега, с мен не е бил точен. Аз лошо дума не мога да кажа. Което е важното. Ама не, викам сега, повтарям ти пак, с мен не е бил точен, аз лошо дума не мога да кажа. Както между другото, можеш да разчиташ, че и за теб няма да кажа лоша дума на някой, само за да му се харесам, ако ми се обади, защото и ти си бил точен. Уважавай това между нас. По същия начин, по който би следвал да уважаваш и това между мен и други хора, който е бил точен с мен, аз лошо дума няма да кажа, разчитай на същото. И като им кажеш така, те вика, да, всъщност. И днес ще нахрана някой, просто за да ти направя кеф, утре ще нахрана тебе глупак. Но на хората трябва да ми се казва. Аз те ароматизатори ги правя аз. Само когато им кажа да купуват, тогава купуват повечето пъти. Ние сме програмирани, като цял човек е програмиран да казва да. На всичко. Самото не много или там на какъвто искаш език, самото отрицание на самия организъм не му е подходящо. Мисло, тялото ни и така сме софтуерно и хардуерно програмирани да сме положителни. Просто всичко, целият негативизъм идва тук. И реално, каквото и да правиш, човек винаги е склонен, ако по правилния начин и хубаво му го обясниш, той е склонен да се съгласи с тебе. Затова тук идва момент, в който ние трябва да сме отговорни в това, което правим, за да не караме хората да казват да за неща, които не трябва да казват да. Факт. Но убеждаването на аудиторията минава през доверие, защото имат доверие хората според тебе. Защото не съм ги лъгал. Само не ми отговаряй, защото усеща, че съм истински, че направо... Защото имам правилно. Защото съм истинска. Тя кълца на цялата поле, не е нищо истинско. Някой ДНК мога да останало истинско някъде в червата. Сега, първо, разбира се. Защото съм истинска. В началото се наложи малко чрез манипулация да им покажа, че трябва да ми има доверие, като разбира се залагах проблеми, които казах, че ще разрешавам, но предварително аз знаех, че ще съм ги разрешил и така нататък. Това е ясно, като си нов в такава публика, трябва да покажеш на хората. Нали? Трябва да се зреш някакъв проблем, който разрешиш. Маркетинг. Точно така, но с времето успях да докажа, че като кажа нещо е така, защото почнах да се намесвам в тези подкастове там за Даниел и с другите, нали, които правихме. Да. Това вече касаеше други хора около мене, които ме карат да правя някакви неща и аз ги защитавах. Защото реално аз мога само да си програмирам някакви проблеми и си ги задавам и кажа, вижте, аз съм най-точни на света, и като ми кажеш, тя направи това нещо и аз да се уседра примерно и
Какво? Значи аз съм най-добрият за мен, за тебе като не. За разлика от много хора, ти си произвеждаш, си продаваш твои продукти. И кеш, и брут, тези серии. Как гледаш на всички тия, които основно жени, разбира се, които си качват 10 техни снимки в супер странни изкуствено стоящи, не го правете, бе, манекенски пози. И кат, пишете ми налично за бизнес колаборейшени. Виж сега, това, това е супер тестис, е медицинската дума. Разликата между мен и повече от такива жени, мъже и създания е... Без значение, жени, мъже, да. Аз съм го учил това нещо. Мисля, бакалавър ми е икономическа, специалност, магистъра ми е реклама. Бранд менеджмент и реклама. Реално бранд менеджмент, да менежираш нещо, да го създадеш, да го менежираш и да го рекламираш. Тоест аз знам какво правя. И в диджитал средите и на живо знам. В смисъл, аз знам всеки един канал какво изисква от мен и как трябва да, да стигна до този канал. А тези ходещи билбордове, за които говорим, това пак е моята любима дума, ниско вибрационни създания, които... Ходещи билборди. Които не осъзнават, че тежестта по този начин не се губи. Реално аз, ако сте гледали, нямам почти никакви реклами на чужди компании. Това щях да кажа. Не е твоето. Не е моето. Мисля, аз мога постоянно. Има желаещи. Много. Мога да стана брутален. Има ли бизнес модел в тия инстаграмски щуроти? 2000 лева за публикация, 1000 лева за стори. Според мен абсолютно ненормални хора ги дадат тия пари. Аз не виждам те какъв ефект имат като return of investment и така нататък. Освен чисто имиджово, примерно, много че факторите. Николета да е жива и здрава се е снимала с твоето цигаре или каквото ще там. Нали? Освен това, какво заповедаш ти 1000 лева, това стори, какво ще е? За лицето? За лицето на човека? Виж сега, примерно ти си Пенчо и си направил някаква компания вече. Примерно е телевизията. Тук нещо ти е вързо, имате телевизия или нещо там е станало, ама не знаеш как, разбираш, лумпен си, нищо не разбираш. И събрал са имаш някакви 200 хиляди за харчена за бюджетиране и ти понеже там виждаш 100 хиляди души в Инстаграм и си викаш, леле, 100 хиляди души едно време, то това си е цело постат да лъжат тъпавета, това са 100 хиляди души. Ети 2000 лева. Значително по-големи от родния мигрант, деца ви, ако да, си Пенчо от някъде. Който е къде? Ако си Пенчо от някъде. И така стават нещата. От неука, от незнание. Любими ми примери, ако не знам дали си го засичал преди години, една инфлуенсърка, мисля, че Лона би манекенка, но някаква моделка инстаграмка, някакъв очевидно наша порода човек е беше заявял, че това са пълни глупостите и публикации историите, че тя реално не е никакъв фактор на пазара, бяха вързали бас, дали тя ще успее да продаде 60 тениски, на което тя жестоко му се беше присмяла и с 300 зора беше продава 16 тениски. Загуби го безславно. Бас и пича е направи на салата, смисъл, тя беше голяма история в Америка преди 2 години. Подиграваха и се масово интернет форумите. Това е то с основание, защото реално не кореспондира това с продажби. Не кореспондира, да. Може да кореспондира, примерно, ако си мура. Тоест, твоята теза е, че хората, които имат кинти, по този начин си чеше теглото, нали? Че някакви моделки им рекламират нещата. Да. Не чакат избивка, няма бизнес това. Макар че има хора, които са ми казвали, примерно, искам клип, искам Дзами да бъде асоцииран с моята марка. Какво искаш да е асоцииране? И примерно аз понеже знам, че човека има кеш и че го прави. Това му казвам сега, за 6 месеца асоцииран срещу 50 хиляди. Колко продажби ще имам? Викам, няма да имаш продажби, брат. И продажби. Аз се асоциирам, аз и продавам. Искаш лицето. Искаш лицето ми. Аз не съм продавал. Тогава както вика да се разберем. Ти си продавай, бе, това. Викам, про твой си продукт. Мисля, ето, дам ти пример просто, нали, как да. Някой ме гледа като рестър. Как му се връщат парите? Гледа рестър, да. Еми няма. Макар че аз ако си правя клип за моите неща, си продавам. Но те знаят, че са моите неща. Заслужено ли се иронизира все още професията инфлуенсър? Защото, според теб, разбира се, защото това е едно от тези неща, които ще останат според мен за напред във времето и които ще почват да бъдат възприемани сериозно. Между другото, така речите мейнстрим медии, тук големите национални телевизии все повече внимание обръщат на този феномен. При някои години беше обект на присмех, сега като че и хората гледат по-сериозно върху това. Инфлуенсърство. Да не говорим, че се намират вече и хора, които успяват да го монетизират. Какво е твоето мнение за инфлуенсърство? Ще го раздруба малко. Разбира се. Първо, инфлуенс е влияние. Да. Нали, преведен.
Някой може да не знае, нали? Ние знаем. Инфлуенсър означава си човек, който имаш внимание върху дадена група от хора. Маса, в случая. Първо, много грешно го намагат в България инфлуенсър на, на хора, просто които имат цифрички. В смисъл, може да имаш 50 000 абоната, обаче може да си никой. Буквално. Това не те прави инфлуенсър. Това те прави човек с силен акаунт в Инстаграм, примерно. Но не си инфлуенсър. Така. Истинските инфлуенсъри са хора, които и на улицата ще имат влияние. В смисъл, ти ще го видиш и кажеш, като тебе, ха, нали, може ли да снимам с тебе или нещо да се случи. Медиите трябва да обръщат внимание на това нещо, защото медиите ще залязват все повече. В смисъл, телевизията става все по-по-по-по така тръгва на заден план, отколкото Netflix, YouTube, Spotify и всичките канали, които може да слушаш подкаст. Факт. Това нещо ще се развива в България. Харесва ми, не ми харесва, факт. Съжалявам, но е факт. Не, то е факт. Ама аз повече няма се занимавам с телевизия, аз си правя само подкаст. Така че това правилно, е. Правилно, да. В смисъл, аз се занимавам, извинявам се, с в лично качество с производство на телевизия. Няма да водя повече предаване по телевизия. Да, да, да. Аз съм си вече тук. То ще продължи да го има това нещо като, като раздел, като графа инфлуенсър, но вече ще бъде много по-филтрирано. Тоест, компаниите... Профилирани. Профилирани. В смисъл ще се гледат много повече фактори за това дали си инфлуенсър или не. Защото пак, както казвам, пак се връщам, сега се гледат ини цифри. И кой може да продаде антифриз, кой може да продаде роклички. Знаеш, кой ме боли? Някой ще каже, Николе, да мога продава и антифриз, и роклички. Боли ме много следното нещо, че аз съм може би един от много малкото хора в България, които имат такива бизнеси, инфлуенсърски, ако така може да кажа, нали? По такъв начин си рекламирам горе-долу нещата. Да. Който е законен. Това искам да ти кажа, защото тук отзад всичко, което изисква закон от мен, съм го направил. Име на фирма, телефон, контакт, булстата влизаш, проверено, гледаш ми годишни отчети в търговски регистър. Всичко можеш да провериш, бе, по телефона ми. Всичко виждаш. Да. Повечето хора, които го правят, те нямат фирми. Те не знаят какво е, нищо не знаят, разбираш. Те не знаят как, как се изчислява ДДС, как се изчислява 10%, какво е дивиденд. Не разбират от тези неща, те няма да разбират, защото той купува от AliExpress нещо, тук отива в печатарницата на манията на Плиска в принта, нямаме претени стикери, лепка го отгоре върху китайски етикет и по-еконта с наложен платеж. Прави 1000 лева, сменя телефона. Прави бизнес. Прави 1000 лева, сменя телефона. Прави 1000 лева, сменя телефона. Аз всичко ми е по конец. Точно заради примера, за който говорим. Защото го видя този Ричката, където там миналата, по-миналата година. Инфлуенсър. Липовона. Ричи Липовона. Човека, знаеш колко пари е направил? Половин милион е извадил поне за половин година. Смятиш? С Липовона. От тази тъпня. В еконта, в който аз работя, човека ми е казал, след Ви Брадър съм убил 60 000 лева кеш на каса. От една страна... Касова бележка Йок. Фирма Йок. От една страна, Йок. Дет се вика, могъл изкара. От друга страна, това е Липовон е страшна тъпня. Аз имам понятие, занимавам се с фитнес от много години. Равностойно е на амфетамини, така ми казаха на мен. Бърканици гнясове има невероятни вътре, хората припадат, ставим лошо, обезводняват, въобще глупости на търкалета. Ама дет се вика, всяко нещо си има начало и край. Не искам да му гледам в паничката, проблемът е, че продукт е страшен. Ма ние не му гледаме в паничката. И Ричката като фитнес треньор също. Без да му гледаме в паничката. Говорим менталитет общ. Да, ама то ти виж как хубаво, защото аз следващото ми изречение ще да бъде, че фитнес индустрията цялата е на черно. И ти сам прехвърли на там, нали? Всички тия треньорчета по залите, това какво мислиш? Ами моите треньорчета си на трудов договор към фитнеса. Към фитнеса, да. Но всички тия с по 20 левките на тренировчица, знаеш, че... Няма какво да стане. Сив към черен почти целият бизнес. И не само във фитнеса, в много спортове, така. С треньорчето. Добре, сами много интересно. Аз съм трето лице, примерно. И така. Слушам мен и тебе. И сега казвам, добре, момчета, аз за какво да плащам на тази държава всичките тези работи, тя какво ми дава? Какво ще отговориме? Първо, държавата в България, за съжаление казвам, ти дава много повече, отколкото би трябвало да дава една държава. Аз съм човек с доста десни, в икономически смисъл радикално десни виждания. За мен държавата трябва да осигурява правила, сигурност. Общо ето това е правила и сигурност, което ще значи правителство, закони, безспорно, съдебна система и полиция.
и армия. Защото никой от нас не свая, се редуваме на смени. Днеска пазиме турската граница, ли? Плащаме някакви кинти на някакви хора и сме делегирали те да го правят от наше име. И в наша полза. Толкова. България, за съжаление, пак казвам, държавата освен това ти дава училища, здравеопазване, държавни предприятия, субсидирана цена на тока, субсидирана цена на градския транспорт в София, ако не знаеш 100 милиона годишно доплащаме от данъците си, за да е левче билетчето, защото иначе трябва да стоят 3 лева или 4. И държавата дава ужасно много неща тук. И аз имам обратния проблем с това, че на прекалено много места се е намесила държавата. И аз нямам никакъв проблем с това, толкова си трупа пазарни цени, градски транспорт си трупа пазарни цени, за мен е окей, някой ще каже, ние не може да си го позволим, ми даде точно, защото правим социална услуга, затова доплаща държавата. Прекалено много неща дава държавата. И това е наследството ни 45 години, държавата е била си ISO. Така че ние получаваме ужасно много неща за данъците си, заради това, че са толкова много, да, насякъде по веригата се попипва факт. Не е достатъчно ефективно, някой некъде гепка нещо, някой некъде е купил нарочно по-скъпо нещо, за да му се върнат после някакви дребни пари. Да. Bottom line? Дава. Дава. Сума ти неща. Ние трябва сме коректни. Еми. Аз нямам принос към създаването на булевард Симеоновско, ще се... Или не знам дали... Моя принос... Тук как направих към хората такова намигване? Да. Моя принос не е, че съм слезал да асфалтирам, а си платил данъците и някакви пичове са организирали, някакви хора, които са дошли и са го построили този булевард. Това е. До тук исках да стигна просто, ако някой, колкото хора го слушат това нещо, да разберат, че... Това е. Никой не има длъжен. Това е нашия принос. Към общите неща. Никой не ти е дължен от гледна точка на това от там нататък вече. Какво ти ще постигнеш? Купи си каквото искаш. Изкарай пари, купи си летяща чиния, ракета, стани космически турист, вземи си яхта, дреме ми на задните части. Нали? В смисъл, твоя си работа. Имаш опция, дадена ти да, опция. Да, но като ползваш общите неща, бъри такава, бъри си плати сметката. Точно така. Толкова са. Това са данъците. Които България всъщност и не са нещо чак. Толкова убийствено и непоносимо. А Германия са по две. И малко више две и нещо. Сърбите, да. Между другото, в Штатите една от причините Роган Мъск, Оракъл, цялата компания, няколко комика вече, няколко актьора вече и много предприемачи компании да се местят от Калифорния в Тексас е това. Свободата и данъците. В Калифорния има брутален локдаун, гнусен локдаун, заради който улиците се заринаха с безработни хора. Има ни палаткови лагери, продължение на булеварди. С него ги гледахме тук с кой беше? Денчев. С професор Стоян Денчев на Униби. Той понеже живял в Калифорния, учил е там и аз пуснах клипове. Свирай по положението в Калифорния. Пусни малко Калифорния да видим тия лагерите покри улиците. Включително и там вече от щат до щат стават брутални разликите и хората ходят в Тексас и масово вече се месят в Тексас, защото са по-ниски данъците. Пълна лична свобода, свобода на притежание на оръжие, свобода да си защитаваш част от собственост, всичко. Няма локдаун, училищата отворени и хората масово вече си мигрират към Тексас. Това е Калифорния в момента. Да, ма това свобода на оръжие, този ден гледах много интересно нещо. Точно за оръжията. Гледай хвоста. Това в момента представлява китния град Лос-Анджелис. Това е в продължение на километри лагери с бездомни. Защото заради локдауна моментално най-ниските професии градинари, шофьори, човек се лишава от това, което му е най-мало важно. Това всичко са бивши градинари, бивши шофьори, нечи, бивши някакви помагачи на ниски нива, сервитьори, бармани, да, хора, които са разнасяли по молове, по летища, пазач в мол, някоя охрана сигурно живее в тази палатка там. Това е положение на километри. Брутално положение. И хората бягат от това. Да, така че вътре в щатите, от щат до щат вече има такава разлика, че ти като го видиш това нещо и си кажеш още повече и още веднъж си кажеш, ами ние тук също си живеем много добре. Такава тежка икономика като тяхната, така ли се поддържа? Смете, гледай какво става. Това, значи, трябва да се върнем към, че въпрос имам. Поред тебе трябва ли всеки да може да пътува? Защото 25 лева билета до някъде. Трябва ли да имат право всеки един човек да пътува? Право да. Окей, okay, право да. Пълната свобода на всеки да прави всичко, което намери за добре. Какъв е контекстът, който влагаш? Че света не е за всички. Не всеки е готов да попие това, което може да види и това, което ще види. Най-малкото е мнението, което остава на хората. Най-простият пример, нали, българския пример, че най-малкото е
това, което хората си мислят за нас, защото аз опитвам да пробия в Европа с нещата, които правя. И някои ме ставя, че ми кажат, oh, you are from Bulgaria. Thank you. Направо мен черен печат получавам. В момента, в който казвам, че съм от България. И това е заради това, че билетът е 60 лева, ти отиваш цялото семейство тумпа-лумпа и дадете в центъра на Мадрид или там някъде пукате семки и пърдите по улиците. Ти, на тия хора специално, които е впечатлен на такъв тип българи. То не е от тези със семките. Тия, които ще ти кажат, да, да, ти нещо много си белич като за българи. Нали? Да, да, да. Тук да. Вече. И това. Формирали са друга представа. Бяхме... Да, да, ама да им кажеш на брат ти цигани няма пътувате. Сега ще не пътуват. Па ще ходят, ще пътуват. 21 век някак. Това били невъзпитани, били не. Такова никакво да правиш. Сам се прецаках и влезох тук в една така. Не, не си се прецакал. То това е проблем. И е проблем навсякъде. И то деца вика, ние сме най-малките износители на този проблем. Защото виждаш Африка какво причинява на Франция. Или Латинска Америка какво причинява на Съединените щати. А Марокко на Холандия? Примерно. Марокко са бивши колония. Суринам, да. В момента майката ми се е бава с извинения пак на холандците. Абе не, не им си извинения, това си безпорен. Да. Веско, ти в Амстердам, в центъра, едни негри, деца вика, и ние сме доста високички, ама те са много добре сложени. Ние сме там малки сравнение с тях. И ти се разхождаш в Амстердам. Така. Колк! И аз в първи момент нарочно се правя, че не съм го чул, нали? При което освен всичко друго са научили различни думички на различните езици, вика, кокаин бе! Викаме, не бе, благодаря, смисъл. Като на женския пазар, смисъл, те на женския пазар не викат така проявачите. И ти си викаше, бе, западна държава, ред и законност, тук бяга на нека. Холандите имат последните години с марокканците много голям проблем. Ние ще спечелим или ще загубим според теб от това, че света вече така, с такава бърза скорост се умешва в едно голямо цяло? И някой ще спечелят, някой ще загубят. Не мога да генерализираш като за народ и за такова. Повик, всеки сам както се ориентира и... Е, ти ни метна някъде в голямото и как да генерализираме? Питам, според тебе, според теб, защото... Аз, ти ще спечелим, някакви други няма да спечелят. Сега, примерно, германците да ги питаш как има. Има... те германци си добре, бе, то въпрос. Те си добре, въпрос е, не, бе, големия въпрос е и сблъсъка е дали малките държави национални, които си опазват културата, традициите и това, ще спечелят или че всъщност са губещи, защото изостават от световния дневен ред и си стоят закопчени в някакво минало и такова. Аз не се имам за ретрограден тип. Но нека да те поправя, аз не мисля, че ние си пазиме културата и историята. Нещо, къде е тази, къде е това запазване? Значи тук на хората за кръстове се метат. Хорото и кръстовете. Добре, 2000 души са това. В 10 града. Другите какво правят? 24 май, какво е? Някой знае ли? Повечето хора не знаят. 22 септември. Те в училище, вижте, няма вече Христо Ботев, такива работи ги махате. Нали? Гледам по новините, някакви скандални неща ги карат да учат. Смисъл, въобще не е нищо общо. Вече в някои училища се сложи някаква турска книжка. На турски да се знае. Е, да, защото не било част от историята. Представяш ли? Са, тази голямата аналитичната компания... както и да няма значение, те бяха казали 2040 и някоя, ние ще сме 10% българите в нашата си държава. Всичко друго ще е foreigners. Дали са турци, мангали или там или как, който както си го нарича. Братя цигани. Те си се наричат цигани. Така, те си се наричат цигани. Аз съм партия с тях. Те не ми се съдат. Аз също бе, няма проблем никакъв. Да. Но аз не смятам, че сме някакви тежки националисти, които сега ще дойде някой тук. Ние ще кажем, ние сме българи и тия ли какво си. Никой не му пука майче вече, което е тъжно. Ти си по-скоро на страната на това, че трябва да си познава човек историята, да знае какъв е, що е, не да бърза да се хвърля в общия казан на новия глобален свят и глобалната свързаност. Ако, значи, две моите монети на две страни. Първо, общия казан по принцип е истинския казан. Ние сме навсякъде едни същи хора. И с това, че някой вярва, че наш е... пътеводител или там, който е вярващ, аз не съм, е Христос, другия вярва, че е нещо друго. Това си е различна гледна точка на религиозна някаква степен. Ние сме еднакви. И реално трябва всичките да сме еднакви. В смисъл всичко трябва да е много умешено, защото така не е умешено. Ние не се знае нашия български народ, дали въобще сме българи, защото едно време преди 1000 години не знаеш кой е ударил някой друг, както се казва. А това за знанието на културата, като се замислиш, българин не се бил същия букук по времето на турското робство, както и сега си е същия букук. Мисля, ние няма за промене, то това си ни е кръвта.
Аз ще прецакам тебе, както Васил Левски се го прецакали неговите хора, така ще прецакат и сега някой друг. Ето, ако ще кажа, тогава е било въпрос на оцеляване. А сега какво е? Кой дали е съгласен с формулировката Букук, но някой ще кажа, да, тарикатеенето... Сега хората го приемат така, аз ще го препсувам пред всички в Инстаграм и аз така ще оцеля, защото съм по-известен от него. Просто инструмент е различен вече. Там те колят, са тук просто те дигат на пиедестал в Инстаграм. Идентифицираш се през врага, нали? Не смятам, че българите сме най-нечуваната раса на света, но както си казват, ние сме батиготените и т.н. Ито сме толкова готени, ито сме толкова лоши. Аз нямам драма с това, което сме. Да. В смисъл, и сърбите са бокуци, и са готени хора, и гръците са бокуци, и там знам готени хора. Румънците не мога да кажа много хубави неща за тях. Все когато съм бил в Румъния, все проблеми съм имал, така че не знам. Се само ме питат, къде си от София? А, добре, ясно и се нещо да ни прецакат. Вече няма казвам, че съм от София. Румъния. Всичко в кръга на шегата, разбира се. Естествено, че в кръга на шегата. Аз, естествено, че не изпадаме в някакъв крайен негативизъм, тук и да връзваме косури на хората. Като не си религиозен, какво вярваш? Вярваш ли, че човек е върха на цялата система? Или че има още нещо? Не малко. Как си го обясняваш? Енергия, по-напреднали цивилизации, че сме долетели на някои стори, тук сме се гаснали на земята и са останали някакви ДНК-та тук, които са тръгнали. Дизайна на цялата история, как си го обясняваш? Толкова не съм се ровил, защото просто знам... Наприма виста, не става просто за ровене, всеки си има за него някакви виждания. Не е нужно да е подплатено с тонове изчетено. Честно да ти кажа, ако ние сега сме тук, а трябва да мисля в началото какво е било, а то е долу, никога не съм слизал тук долу. Да мисля как е било началото. Не ме интересува какво е било преди 1000 години или как, когато станал малки взрив и се появила земята или динозаврите или каквото да било. То бил бая голям взрив, то да. Не е бил малък да го ева. Да го ева. Важно е сега какво е и какво ще е. Какво е било преди толкова много време, не мисля, че до така степен би ме интересувало. Но това, в което вярвам, е енергията. Вибрациите. Ефекта на пеперудата, знаеш какво е. Така че силно вярвам в това нещо. Че чрез малките добри неща, които правиш, променеш, влияеш върху цялата среда. И малките лоши, които правиш, те също. За тях си траеме, разбрахме се. Е хубаво да казваме на хората, че и лошото остава следи, не само добро. А, да. Защото някой ще ви каже, правя добро и ще остава следа и сега като го отрепа моя, никой няма да разбере. Не е така. Да, и то другото компенсира. Да. И то е малко по-вря човек, ама сега утре ще помогна една бабичка да пресече и сме фитка. Ми не сме. Знаеш какво се сетиха? Една приятелка, нещо, какво си говориха точно миналата година, аз това го давам като пример, нещо, шофираме някъде, ходим и тя ми виков, трябва нещо добро да направя. Трябва някой, я вика, там има един спри да му вземе нещо за храна, един такъв на улицата човек. И аз такъв, нали, спряхме, тя оставих я да си направи кефа. И после си замислих и викам, ти осъзнаваш ли, че щом го осъзнаваш това нещо, го мислиш, значи ти знаеш, че си направил нещо лошо, знаеш, че следата, когато си остава, е лоша, и сега се надяваш това, че си нахранил един човек на улицата да го изчистиш. Тя е да, осъзнавам го, викам, и защо не го преобразуваш малко, да не ги правиш тия лоши преди неща, това които, да беше се замислил, които трябва да чистиш сега с това. Еми да. Има и много хора, пък, които осъзнават и пак, не знам. Ема ние не сме много по превенцията. Не обичаме да мислим някой хода напред. Хората мислят какво правят след като надебелеят. След като се разболеят, след като погрознеят, след като си съсипат нервите, след като фалират, след като им тръгне надолу бизнеса. И то това е вградено, майче. Що? Защото не си мислим за себе си. Е, па преди години, там, дето викаш след големия взрив и като сме започвали въобще маймуните за пръв път, като излезли от гората, бая са се оглеждали, бая са внимавали, са мислили бая ходове напред, защото средата не е била дружелюбна за първите наши предци, дето. Ама те имат от какво да се пазят. Са слезли от дърветата и са започнали долу да се оглеждат. Ама пример, който даваш, ако сега не се появят тук в градски условия, въобще в света някакви по 3 метра и 40 с две глави, където се ни изяждат отведнъж и ти ще си... Довиждане, брато. На другия ден 90% с хората няма да ги има от кристалната потия просто. Ами да, и ние ще почнем да се пазиме. 100%. А сега няма от какво да се пазиш. И то добре. И то добре. Да. Ще хода... Само е лата, ще... Една като моите си бронирана, трета категория. Идвайте, елате повече. Ще си мислиме нещо. А ако ли дойдат отвънка, ако долетат някакви,
Виж колко дребни ще ни се виждат проблемите, тук че някой си фърлил фаса, рачи. Пристига. Най-малкото е, че ако някой долети, той е бита карта вече, щом долети при нас. Кой ще го правим, на. Каквото и да правиш. Не, винаги ще тук ще излезе всички пияници с бухалки с такова, знаеш. Ти си излизи с бухалки, а не ти идва от другото измерение с нея. Аз два ти говоря, смисъл, сяваш пари цигари, чакай само... Ще го бием с дъска по главата, знаеш кога. Какво се притесняваш, че мога ти обърка плановето? Дзами. Някаква тъпотия като тая с китайската кашлица. Виж човек как си. И къде са 2020 ще ги скъсаме и какво скъсахме? Диваните. Ами аз искам да кажа, че мен това ми дойде много дюшеше. Що? Хората влезаха яко онлайн. Супер. А пък аз се умях да направя правилните неща в правилния момент. Аз един дезинфекциращ продукт имах. Маски малко успях да завърта. Не се опак. Адаптирах се. Не се притеснявам, че нещо може да ме бърка и да ме бутне. Дори да е много извън нас и да сме много не в състояние. Ами то, ако е така, ти не го знаеме. Ако е много извън нас и не сме в състояние, ти някак да знаеш. Така че не може да се притесняваш за него, защото не го знаеш. Адаптация и сме го напред. Адаптация е много хубава дума. 28 дни, нали така беше? 28 дни трябва на човек. Тя е хубава, не на всеки му се отдава. Е, пак влизаме много в личностни такива. Докъде трябва да стига според тебе солидарността ни към тия дет не се справят толкова добре? Неко пак ще каже, данъците, дет ги плащаме, тази държава е пълни. Да, значи, има един дет, бачкаме и плащаме, па другите ги мързи и не работят, което в общия случай е супер вярно. Докъде трябва да стига солидарността според тебе? Защото знаеш много добре, че има хора, дет не могат да се оправят. Да им помагаме, им караме там, прави се гладу и кой интересува. И се опитам с една сентенция да ти отговоря, тя е следната. Няма да изгорят света тези, които правят лоши неща. Ще изгорят света тези, които виждат, че другите правят лоши неща и не правят нищо. Окей. Тоест, солидарността трябва да стига до там. Там, където има несправедливост или лошотия и такова, да се намесим. И до там да спира. И до там да спира. Ако някой без да е несправедлива системата към него не се справя достатъчно добре, да подаваме ли ръка или да не подаваме? Някой ще каже подаването, ръка е социализъм. Ще вземем от работи, ще дадем на този дет не работи. Кукът не се оправя, да не се оправят. И така е, така съм, защото аз пък нали, натуралния подбор също го уважавам. А, да. Работи безотказно. Работи безотказно. Нали... Те обществата, които са най-немилостиви в това отношение, са най-успешни и вече от един момент нататъка стават достатъчно богати, за да могат евентуално, ако решат. Да помогнат. На някой. Но пак се връщаме, трябва да имаш почва. Да. Трябва да стъпваш някъде. Безмилостната нещо... конкуренция е основата ми. Ако си вечно добър, къде стъпваш? Защото и това, което си говорим за щатите, тия палаткови лагери, те освен всичко друго са там по улиците, защото конкуренцията е да видиш конкуренция. Те колко са? 300 милиона? 500? Ние тук с нашите кържеви 5, туги има, туги нема. 300 милиона, които освен това, ти си викаш, аз съм много добър. Къв? Все такъв си. Градинар ли си, ММЕ-ец ли си, без значение. Това, че си много добър там, не е гаранция за абсолютно нищо, защото всички най-добри градинари от света искат да отидат и те там. И ти имаш конкуренция не само от местните в рамките на тия 300 милиона, в рамките на цял свят. Защото всичко живо се стреми. Аре не всичко живо, ама половина Азия, цяла Африка и цяла Латинска Америка, където също има много добри градинари със сигурност. Те искат да дойдат там веднага и са склонни между другото да бачат и за по-малко пари от тебе. Тоест това, че там си добър, не е гаранция за нищо. Да видиш ти конкуренцията. Ти имаш и проблем с конкуренцията, притеснява ли те по някакъв начин. Естествено ще отговориш не, ама да кажем, виждал ли си някакви неща скоро тук в България от хора, които се занимават с чата, с които ти се занимаваш, които искрено са предизвиквали така одобрение и респект, да кажеш, е брано това, бе? Не, напротив, точно обратното, защото те много по-шо го правят. Но конкуренцията... Вижте, положителна енергия, как се въздуха се напълни с положителна енергия. Ами, конкуренцията е много важно нещо. Ако нямаш конкуренция, значи не правиш нищо. Първото, което. Това съм го учил в университета милиони пъти, съм го запомнил. Лошото е, когато конкуренцията не е лоялна. Затова си имат
огромни организации с по няколко стотин човека администрация вътре. Тупени организации. Да, да. Е, това е. Вие като телевизия. Да, да, правилата, да. Вие като телевизия би трябвало тези неща да са ви много на чело. КЗК и така нататък. Стараеме се с насем странните правила и това да сме общо взето в час, смисъл да не дразним излишно и да не нарушаваме умишлено, да кажем. От време на време се заяждат за глупости, но деца и къде. Мене ме топли, честно казвам, защото тези ароматизатори, когато започнах да ги бутам аз преди години нещо, две, нямаше почти такива на пазара. Години нещо по-късно, в момента има сигурно още 5 компании. Вносители, производители и всякакви. Отворил се някакви хора на бизнес. Да. Това може само да ме топли мене. Нищо друго. Разбира се. Не голямата конкуренция, не машкарството е лошо нещо. Такова, на всяка цена да оцелееш, на всяка цена ти да си човек. Ти си добрите примери тук по принцип, българи. Без значение. Некой да кажеш, абе, то добре ги правиш на такива филми. Защото ние имаме малко като че ли проблем като общество, с който и ти си се сблъсквал. Някакви хора, които ти се кефат, но няма го признаят. Първо. И второ, неглижирането на успелите хора. Абе, къде там? Аз много обичам особено препратките с преди 89-та, когато всички са били еднакво бедни. Защото е било еднаква гняз и тъпоти и мизерия за всички. Това е било целта? Да. И примерно 15-20 години след това. Някой излиза, казва, тук аз имам 4 завода, давам работа на 5000 човека. Това. И някой долу написал. То ли бе? То едно време го помним с една Шкода там, аз му дах резервна гума. Ами давай господин Тапанар, ама той вече е работодател на няколко хиляди души, има 4 завода, ти още имаш Шкода с резервна гума, глупако глупав и смисъл, какво като едно време имаш Шкода? Смисъл и... Много обичаме да задрасваме набързо авторитетите и успехите. Няма да използвам имена, но има изключително интелигентни и надарени хора, които ги уважавам. Аз съм от хората, които... Нямаш драма с чужди успех. Нямам драма. Аз съм от хората, напротив, които се закачат за такива хора. Аз искам да крада, да попивам, да слушам, да съм около някой, който е по-напред. Само така можеш да станеш по-добре. Средата. И в моя квартал е Леш, Дубки, да. Такова, но... Да, така е. И аз съм от редките хора, мога да смисля, тук вече ще се изтъкна, че аз обичам, гледам когато някой е по-слаб от мене по някаква точка или категория или нещо и знам, че мога да го направя, вместо него да му помогна, обичам да го правя. Мен това ме зарежда. Макар, че има успешни хора, които не го правят. Защото са го постигнали сами. Примерно ти си направил всичко сам. Аз също всичко си правя сам. Ние можем да си позволим да имаме самочувствието, аз съм си го направил сам. За какво помагам? Но не. На мен никой не ми е помагал. Е, аз съм чувствен силен, ама не си спомням да съм отказан на някой. Но познавам такива хора, които сами всичко си направили. Много са напред с материала, обаче не искат да помагат, защото казват, аз съм си го направил сам, значи той ще може. Аз между другото в едно от нещата, с които се занимавам, ми е много по-интересно да създам някакви хора и да ги лансирам, колкото да се бутам сами аз. Не ми е... Защото си умен и знаеш, че сам човек е много по-слаб от 10. Да, и между другото това във времето някакви хора започнаха да го осъзнават и почнаха и да ми го признават. В смисъл един сериозно успял, той в момента извън България живее и работи и той вика, аз вика, видях, че има нещо, защото вика, се загражда с умни хора. Прави впечатление, вика, че стреми се да се загражда с умни хора. Ти дигаш нивото на хората, които са по теб, събираш 10, ще науча нещо от теб. Дигаш тяхното, после те дига твоето ниво. Като дойде, да, ще го научиме него. Ти дърпаш него, после той дърпа тебе. Ти дърпаш него. Елементарно е. Вярваш ли случайния успех? Няма случайен успех. Нали? Не. Аз също. Е, хорка, там. Тя поне там се запознава с тоя и там и е... Ти го си тапанар. Не в чесън, да го не къпан такова, да го е, да те е. И с който и да се запознаеш, какво отваря. Нали? Той ти каже, здрасти, че избега в другата страна. Какво като го познаваш? Ония, дето късметлията му е даден шанс и се е възползвал това запознанство, защото показва някакви качества. Предизвикал е симпатия. Човек си казва, абе, в това има нещо. Няма случайен успех. И то човек, ако го осъзнае, това автоматично ще почне да уважава успехите. Хори ще спре да прави разбор. Кой кога карал Шкода или че някой с някой си се бил запознал. И че има връзки. Те как се изграждат връзките? Връзките се изграждат, като някакви хора те харесат тапанар такъв. Как че ги изградиш и нещо. Ти покажеш нещо. Еми да.
Ти какво като ме познаваш, не някакъв мисля за тебе, че чеп за зелен е стал от тебе, какво като ме познаваш, каква връзка имаш в моя лице, никва като ми звънеш, няма да дигна телефона. Каква е тази връзка? Никва. Тя връзката е взаимно уважение, взаимно харесване, не? И това да покажеш някакви качества, някакви връзки. И пак се връщаме до това да знаеш качествата на себе си, какво искаш, какво си, така нататък, защото като се научиш себе, ще знаеш какво търсиш. Ще цениш добротата или лошото, или каквото да било в някой друг. И какво можеш да предложиш на този среща? Да не го подведеш, да не го изложиш, като му кажеш, ще се справя да се справиш. А не да ги накендаш нещата, както често се получава в прохождащите икономики. Както твой човек, нали? Да, свършим работа, помогни ми. Не, да. Шапка на тояга. Не си мръдна пръст. Ама това е, защото ти си го направил така, човек. Защото явно си показвал на някакви хора, че буташ и можеш, си добър и искаш да помагаш. Еми има желащи, да. И той е казал, я да го за жорката да ми ударя на рамо, аз нищо няма правя. Има желащи, му опира до качества. Ти трябваше му кажеш, може би да кажи за 150 ключови думи, ние ще напишем статии, ще ги пуснем и почва да дойде само да говориш. Да, аз не съм майка Тереза, бе. Утре ще ми се появи такова на главата, се чува как да го махна. Ще ви пречи. То не е модерно, бе, човек. Сега е модерно, си... не, той да си навъсен не е модерно, въобще не знам какво е модерно. Какво е модерно? Баланс. Да си спокоен, да си чилнат, да не напрягаш и да не... Да баланса напрягаш. Е равен на адаптация. Адаптацията означава, че аз тук трябва да се адаптирам в средата, с която съм с теб в подкаста. По някакъв начин да спазвам някакъв еталон тук. Не мога колкото да... и да няма, да. Колкото и да няма. Да. Като отида при Стаматов да правим акция там, не мога да се пърда и да се оригвам. Примерно да го ева, аре, ела тук, да говорим. Нали. Навсякъде трябва да си нещо. Защото всеки казва, ти трябва да си еднакъв навсякъде. Ти трябва да си еднакъв като душа навсякъде. Не мога кой се оригваш навсякъде, защото по принцип се оригваш във вас. Това не те прави истински човек. Това те прави селяк, селендур. Ти трябва да си истински по душа, ако черното за тебе е черно и тук, и в училището да е черно. Нали? Разбираш ме? Да. Те много хора казват, че това да се оригнеш там в класа, става пред всички тия деца, които те гледат като някакъв идол, нали? Че то това пак е, аз си такъв бе, те, ако искат да видят истинския пешо, това съм аз, истинския пешо. Кое и е истинското? Параграф 22. И е така и така. Чубанин такъв, кое е истинското? Мисля, по-истинско има да истински сега, чубанин. По принцип в Япония знаеш, че ако се оригнеш, е комплимент за заведението. Не знам също дали знаеш. В най-изискания ресторант, ако не се оригнеш, като си хапнал храната, не си доволен. То там най-изисканите ресторанти, един от тях са и за хлебарки, да, но все пак... Няма значение. Просто културата е различна. Вкусна хлебарка, да. Абе, просто културата, културата е такава. Гърците знаеш как ядат. В смисъл, аз съм бил със собственици. Варденюарис е най-богатата компания в Гърция. Варденюарис. Тя държи сигурно БВП-то на Гърция от тях. Тя е консорциум от милиони фирми, които изхранват цяла Гърция. Аз работих за тази фамилия. Най-големият бизнес е петролна рафинерия. Аз бях селс пърсън на тази петролна рафинерия. Трябваше да внасяме от Гърция тук масла и после 30% от тях да изнасяме по закон. Да. Петролни продукти, нафта, петрол, газ, сяра, масла, всичко. Значи аз съм сядал на маса в Атина, в един от най-тежките ресторанти в Атина, възможни, в смисъл въобще, като малък дришо на 20 години. И те там на една такава маса, то няма чини, бе, човек. То всичко е на земята, хляб се подава е така, той си го маже от това си го маже тук. Затова е супер нормално е при тях. Тук ако си оставиш хляба в заведение на покривката, ще кажа то, ти откъде си, бе, от кое сел си, какво ти става? В смисъл, много е различно просто откъде си и с какви хора дружиш. И среда, и всичко. Какво е на нашата среда? Всъщност, аз като се замисля, и в Китай като съм ходил, това пък се мляска, пък с ръце се яде. И те смърдат едни подправки. А по Индия какво е пък? Не искам да знам. Аз, те много, мои приятели са ми казали, що в Китай ти мириш и не можеш да дишаш, не ходи никога в Индия. Нямаш никой да... Индийските подправки са... Нищо става. Не имаме работа там. Миналата година от Мальовица изкачваме Мальовица, правим един преход горе през Билото и стигаме след 8 часа най-високата хижа в България, над Рилския езера отгоре, забравих името, която е взета на концесия от едно семейство, жена, мъж и тяхното дете. Детето се казва Кришна. До там няма да ви обяснявам повече. Всичко, което беше готвено, включително и греното вино, беше с индийски подправки. Съсипаха ми, аз 9 часа чакам да изпия едно греено вино горе, хода като луд по планината. Мисълта, която те крепи, да видиш. Мисълта, която ме крепи лещичка с греено вино. И тя като ми даде едно греено вино с една подправка,
индийска. Майката ми се... Да, просто... такова. Аз така, докато тренирам по някой път, просто шоколадовия протеин накрая е нещо, което ме прекарва през тренировката. Чакаш. Не справо. Вече вкусовите рецептори си. Всеки трябва да има някаква мотивация. Къде ти се ходи? Къде не си ходил, а ти се ходи? В Япония не съм сега, ходил. Сега кажеш Малдивите, ставам и си тръгвам. В Япония много ми се ходи. Много ми се ходи в Япония. В Северна Корея много ми се ходи. В Южна Корея много ми се ходи. Що в Северна Корея? Да видиш какво става? Много ми е интересно, нали, това, това колектив, изключително интересен ми е. В смисъл подредбата как е направено. Всичко е стриктно, всичко идва от трима души. Ти успяваш да задържиш цяла нация върху пет правила. В смисъл там не можеш да говориш почти без разрешение, не можеш да снимаш, не можеш, много неща не можеш да правиш. В смисъл това е истински комунизъм. Много ми е интересно. Празни булеварди, от време много не можеш да ядеш, защото няма какво. Това е страшна грандомадия, там булевардите са по 8-9 платна, а той има 1000 коли. Интересно ми е. Интересно ми е, наистина ми е интересно. Като в музей, да се разходиш, да много се опиташ на К2. К2 ми се ходи. Много надявам се някой ден да мога да успея да го изкача. Аз си падам планинар, правя преходи. Миналата година ходих на един ултрамаратон, 100 км изкарах пеша. Аз много обичам, но тъй като човек трябва да е реалист, за момента първа фаза на тия стремежи сами, на Еверест до базови лагер да отида. Зад мен е Еверест, така, снимам отпред. Това не е малко. Еми не е малко, това на 5-2-300 е базата. Не съм сигурен дали се минава през ледопада или не, защото до базови лагер се качваш през този ледопада Кхумбо, който е едни ледени късове колко сградата. Там са стълби с парапети, се минава през тях с въжета, смисъл интересно е. Мисля, че базата е под него, ако е над него ще е доста интересно, но искам до базата да отида. Не е малко. Да видя първо въобще. Какво е на 5300, функционирам ли изобщо, да и така нататък. Иначе по принцип Еверест, то е тежка разходка, не е типичен алпинизъм, смисъл не е тотално невъзможно, ако човек си го постави за цел, ако има пари. Но първо до базата, после ще видим. К2, амбициозно. К2. Харесва ми просто абревиатурата и как изглежда бранда. Купил съм го вече. Там си е истински алпинизъм. Там е истински алпинизъм. Там си е малата си страха. Този утрамаратон го направих за проба. Витуш. Витуш 100? Витуш 100. Завърши го? Да. 19 часа и половина. Вучката, нашия колега, първата година спука гуми на 80 и некои километър. Пеша бях аз, не с колело. Тая година го завърши пеша. Тая година го завърши. Пак някакъв. Ако не си го правил, моля те направи го. Гарантирам ти, че ще получиш гениална трансформация. Ще опитам. Ще се трансформираш. Имам амбиция. Аз бягам полумаратон, има си ги бягам. В смисъл полумаратон 20 км, дочукна дърво си ги тичам прилично. Ние тичахме 20 км и не можах повече. Вечерта, докато беше студено, като изгря слънцето, вече не мога да тичаш. Не гледай епизода с Дизела, значи. Да. После ще го пратя, но просто не го гледам. Там, какво да го гледам този човек? Той е на телепорт и играе. Ама не, ние по време на целия епизод, той го усети са, то не е неуважение, ни от възхищение, но ние по време на целия епизод се смеехме тук, защото той говори неща, които ти... Ти викаш, че не са възможни за човек. Ми да, той примерно коме мине с 600 км, той ги прави за 4 дена и ние му викаме, добре, как такова, и той, еми гледай са, те са различни етапите. Първия ден, примерно, вика, няма толкова голяма денивелация и вика, това е сравнително лек етап. Вика, 150 км, вика, аз си бягам почти през цялото време, защото няма, вика, много искаш. Как си бягаш 150 км през цялото време, батко? По билото на Стара Планина. Ама, той не знам дали ви казал нещо, но... Там са на друга... Човешкото тяло е, в смисъл, нашата химия, биологията ни е така направена, че на човек ставите са направени за тичане, не за ходене. Ние се морим много по-малко, когато тичаме, отколкото ходим. И ставите се хъбат много по-малко. Тоест, ако ти можеш да направиш единственото нещо, което е нужно да научиш техниката на дишане. Да, ако дишането. Тялото няма проблем. Ако си оправиш дишането, ако ти даяни сърдечната система, тялото няма проблеми с тичането. Между това е безспорен факт. Е, тя даяни, това е проблема. Това, което той прави просто. Да, между другото, тази година мисли да бяга бито 600, защото нещо не му харесва рекорда. Колко е? 3 часа? 4. Пеша е 8 май. Не, той за бягане викаш май. 8? Не. 7 часа беше. При мен беше 7 часа. 7 часа беше. Го свалиха под 8, да. Я виж колко на Витуш този рекорд. Ама Дизел нещо не го кефи рекорда. Вика, бе, тази година нещо. Когато бяхме аз, един човек дойде
всъщност сутрин го изкарал с колелото, прибрал се, е спал е и после дойде го изкара с нас пеша. И беше 60 плюс човек. Откача работа, ме е вълчи си го завършил. Тя сърдечната съдовата, искам да ти кажа нещо, тя работи винаги. То проблема на тези неща, знаеш какъв е? Че ти сърцето е мускул и ти го правиш голям мускул. Да. И след 20 години става недостатъчно сърдечно съдова. Зависи, тя сърдечната хипертрофия, то става голям в един момент, после се смалява, зависи за тази хипертрофия. То по принцип винаги при спортисти има така нареченото спортно сърце, в смисъл леко оголемено. Едната, лявата, ако не се вържа камерат, както да. Моята. Зависи до каква степен, колко е дебела стената, колко в каква кондиция мускула, пак естествено как се храниш, как спортуваш, спиш ли достатъчно, въобще факторите са твърде много. Доколко се... 2 часа 6-4. Кое? Небе, небе. Абсурд. А, е, тука, иначе... Абсурд. Ето го горе, в имейл. А, е, горе. А това за жените? 2 часа и 4. Няма такова време, това е маратон някакъв, момчета. Небе, небе, така е, бе. Това е или за колела не може да избягаш 100 км за 2 часа. Абе, може, бе. Не може да бяга човек с 50 км в час, са, помислете малко. 5 минути на километър. Не, това е някакво друго. Ето, бе, чаки, чаки, ето. А, не, цъкни на бегач пак. Пада му една падащо меню. Ето, виж, на 59 км. Това е някакъв маратон, дайте надолу, това са междинни контроли. Неща... Не знам. Да, не е възможно. Не, бе, човек, бе, виж, е, това е 32 км, бе. Как ще избягаш 100 км? А, за 32 км. Глупиш, е, наистина. Ей. 32 пак. 7-8 часа рекорда. Я ме виж мене, бе. Горе участници. Дай горе участници. Тук са само топа. То няма за 2020. Аз бях 2018. Дай 2018 намери. Или... Чакай. Сега ще го видим по години. Да, дай 2018. Скороходци. Ето 100 км. И горе, виж лупичката. Ето ти го времето. Да, 8 часа. 7 и нещо мисля. 8 и 12 е първо. Може, бе. Да, бе, как 2 часа. 2 часа 100 км. Дамян Илиев. Да, но да е възможно. Някой ден, но няма начин. Ето ме. 19 часа и половина, 19 и половина съм. 11 минути на километър, това предполага почивки. Колко време си почивал? Най-дългата почивка ни беше 20 минути. Значи до, през колко време? До 75 км времето ни е гениално. Да. До там е изкачване. Да. Обаче от 75 км почва спускане към София. Да. Което е ада на цялото нещо. Що? Надолу краката не даяват. От Бистрица. Значи от железница, от железница надолу съм плакал почти през цялото време до София. Със сълзи. Не даяват спирачките, то тук отстрани бедрата много удря. Бедра, колене и долу мекото на крака, като стъпваш. Ходилата в главничката. И реално, да ще ти кажа как всъщност ме спаси това нещо. Има едни хора, които се казват пейсър. Да. Те тръгват по някое време срещу тебе. Бягам маратони редовно, аз на полумаратоните си гона тия с 2 часа времето, което си ги гона тях. Аз вече ние тръгнахме, трима, един се отказа, но това моя продължи нещо и аз бях сам. И пред мен имаше групичка 3-4 души, един пейсър дойде при тях, собственика на тези вафли, махвли, където са биологичните. Рубар? Не. Рубаровете на отичат. На хармоника. Ага. На хармоника. Да. И той почна да им говори нещо на хората и ме видя, че съм сам, изчакам, аз дойдох, а мене ми е през цялото време ми сълзи ми седат. Хармоника, той не е Любо Ноков, мисля, че да. Както иде. Любо, мисля, че се казваш, да. Човек. Мисля, че да. Да. Той човек, аз нали, за първ път дойде и ми вижда, че съм ми на сълзени очите, сложи си ръката и ми вика, истинския мъж, плаче. Искам да плачеш. И като му удари един рев. Ама рева и не знам, що рева, разбираш. И час и нещо надолу. Енергия се предава. Хора. И минавам, те хора си разхождат кучета, да, аз ходи. Обаче уникално. Ревеш, защото тялото ти казва 15 часа, ти нормален си, за какво го правиш? Ходи, почивай си. То те боли. Аз си викам, не мога. А обаче аз направих нещо много хитро, за да не се предам. 5 дни преди да отида, казах на всички, че ще хода на този утрамаратон. Който го виждах, викам да знаеш, че събота съм 100 км. Защото като кажеш много хора, да, не можеш да си излъжиш пред много дава хора. Дава заявка после. Дава заявка. Какво стана? Много пъти исках да се откажа, обаче викам не мога. Нямам как. И да. Дава заявка. Много пораснах от това нещо. Всеки ще много... пита после. А за какво го правиш?
На въпроса за какво го правиш, тялото ти пита за какво го правиш, за какво го правиш? Искам като го направиш да си говоря, а пак след това ще видиш за какво го правиш. Пораснах. Не бе, аз знам за какво съм търчал на полумаратон и сега 20 км не са 100, ама ги бягам за някакво време и си ги бягам през цялото време. Да си докажеш, че можеш. 10 кила отгоре на първия полумаратон бях 129 и си 20 км си ги тичка с темпо. Знаеш как най-лесно ще го кажа? Да си дресираш тялото. Или психиката? Тялото. А психиката? Психиката си ти. Е, да. Аз ти сме психиката в момента. Телата ни са тела. Обаче тялото от болката ти казва на психиката, приключваме тук. А психиката му казва не, не приключваме. Още може. Още си ти, още може. То това е в живота въжи. Но едно такова нещо, като минеш финала съм ревал 20 минути, такова щастие никога не съм изписвал през живота ми. Просто някакси качили съм ачивно нещо велико. Чигъртите, чигъртите. Дориш ме дава после. Краката е такива глезените две седмици на моя хода. От оци. Па той и вучката е една седмица тук. Куцукаш из коридорите. Но такива тежки медитации по едно време си изпадал, че ти нищо не чуваш, нищо не виждаш. В смисъл аз хода, не чувам около мен, не виждам, мисля си някакви неща за живота, за света. Това обясняваше Дизела, между другото, като обясняваше, че е скачил в смисъл всичките най-високи върхове в България. А, той за 24 часа. За 24 часа. Пет пете, да. Май пете бяха, точно. Пете най-високи за 24 часа и вика точно накрая, вика, сядам, вика и не знам, вика въобще къде съм намирал в някакъв такъв. Това е медитация, ти си изчистил, ти си махнал его, махнал си странични външни фактори, махнал си вкусови рецептори, махнал си музики, всичко махаш от съзнанието ти, оставаш ти и тялото ти и желанието ти, защо да го правиш и кога ще стигна, едва въпросът ти. Хората много си подценяват телата обаче, усещаш ли от това, като културен феномен, защото напоследък всички казват интелект, интелект, да си умен да знаеш за това и един от най-големите световни експерти по образование, той почина преди, в края на миналото година почина, Кен Робинсън, титан на образованието и на знанията за образование, на философията за образование. И той това казва, ние имаме проблем, защото образователната система и хората, които отговарят за нея, професори, доценти, преподаватели, те са, вика, глави на клечка. Не обръща внимание на човешкото тяло. По никакъв начин. Тя образователната система, между другото, ако се замислиш, тя тялото го игнорира изцяло. Главата, главата, да напълним главата, съзнание, главата, главата, главата. А главата, тя сама по себе си. Къде е? Като се тръщнеш на 30 години по болниците, какво като ти пълна главата си информация. И тя си замине с тебе на 32, примерно. И... Набръчкано вътре, набръчкано. И... Да, да, но... Вече го няма. Ми не обичат, бе, ти сам знаеш, а като трябва буташ тежко. То те боли, едно гадно ти е. Тук с хожилите на рамото, после не може да дигнеш ръката една седмица. Това е. Моят треньор, защипвам тук, той ми вика, няма тренираме с лявата ръка. Кога щупиме, ще тренираме с дясната. Тя ще мине, вика, ще тренираме като ти мине. И ще мине, разбира. Това е, вика. Вика, ако те е страх от болки, такова не да идеш при мен да тренираш. Сам един... гледаш, аз съм изчезнал, а това бях болен. Единият аспект е спорта. Единият аспект е спорта, но айде. Хората домързява ги някои обективно не им достига толкова време, нали, толкова време да спортуват, но втори аспект е, че не си познават телата наистина. В смисъл, и ти, както и аз, както и Веско, не имаме афинитет към коли, познаваме много добре устройствата на автомобилите, хората не знаят почти нищо за телата си. Как функционират системите, какво трябва да правят да са здрави, ако нещо ги заболи, това сигнал за какво е, ако не може да спи добре, ако му прихлопва сърцето нещо, ако не му стига въздуха, ако го болят мускулите, нали. Нищо. И пак се връщам към темата. Ще ми мине. Аспиринче, но едно гинче и ще ми мине. Е, ако не ти мине, какво правим? Връщам се към темата от 3 часа, която говорим. Че никой не се гледа себе си. Все каквото да говорим, се тук идваме. Аз затова много обичам егоизма. Градивния егоизм. Ама то ти трябва, всеки трябва да е егоист. Нали? Аз ако не съм егоист, аз не мога да ти бъда полезен с нищо. Нали? Има някаква негативна комутация, която се влага в тази дума, според мен тя е изцяло положителна. Човек трябва да го иска. Ти си по-полезен на екипа. Защото реално, примерно, Никола, нашия приятел, толкова е егоист, какво значи това? Че той ще иска да е по-добър и да върви напред, т.е. той ще трябва да стане най-добрият режисьор и толкова е най-добрият режисьор, то това е добре за екипа, за всички, за място, което работи в смисъл. Той ще филтрира хората около него. Да, ще има по-високи изисквания, ще кажа, пробайте ми, аз искам да съм най-добрият режисьор, затова ти ще снимаш по-добре ти. Това прави от оператора по-добър. Който не може? Оператор, който цъка по... Ми дето, дига нивото. Егоистите дигат нивото. Нямаш проблем с това да се определяш като егоист.
Нямам никакъв проблем. Аз съм си егоист. Рядко срещано явление, което искрено ме радва. Защото ние в това отношение, може би заради уния години, хората смакат, важното е всички около мен са добре. Те как са всички около тебе добре? Ако ти не си добре, не си гониш интереса, бе. И плюс това, това е лицемерие, знаеш. Естествено, че всеки един е брутален егоист. Естествен. Човек, само че има по-худо лицемерничи. Не, аз ти помогна. Не, за хората го правя, не за себе си. Да, да. Бе, ало! Ало! Нали, то няма лошо, ако от полза за хората, ама са. Ето е несериозно да кажеш, че ти си на заден план. Някой ме пита, аз да кажа, аз за тях го правя и не ми пука за мене. Иначе ти, каква те е тежестта? Ти къде се намираш, що не ти пука за тебе? Как очакваш на хората да им пука за тебе, ако на тебе самия ти пука за тебе? Що да ти? Та очистена комуникация и обмена на информацията и дигиталната среда направи хората според теб по-естествени или още по-изкуствени? Защото тук се сблъскват две големи школи и две големи мнения. Надявам се, това е риторичен въпрос. Не, питам. Разбира се, че е второто. По-изкуствени? Да. Що? Правят се на нещо, което не са? И не само това, много по-лесно, много по-лесно е да кажеш на някой, бе, не я ме занимай. И да си останеш ти егото ти. В смисъл, проблема се решава, като спреш да пишеш на някой или спреш да му обръщаш внимание. А така проблем не се разрешава. В смисъл, ако те боли ръката, ти не кажеш, добре, ръката не боли и да оставиш и да правиш нещо друго. Тя ще продължава да боли ръката, отиваш на доктор. А тук, ако някой почва да ти казва, бе, ти си е такъв и такъв и на тебе, на това не ти изнася, ти не влизаш в проблема, ти кажеш ми добре, брат. И спираш да му пишеш. Това, че проблем остава, което те прави по-изкуствен. Не, ти ли светка някаква мапичка сега все пак? Толкви неща ми каза, може би да правда нещо, де да знам. И да, ама тук идва другата маса от хора, която казва... Ева. Не, която казва, за да нямаш критики, ти трябва да си никой, ти трябва да не правиш нищо, ти трябва да не се показваш, винаги ще има хора с критики, така че ти си бъди себе си, това няма, винаги ще има някой, който те храни. Абе, много е трудно, в това море толкова много хора, толкова много информация, много е трудно, не знам. Кое па му е трудното? Не изглежда, изглежда ти е трудно. То там къде нещо ще ръкомаха и такова е. Па не изглежда ти е трудно. Да. Ето, банда уникални, красиви хора, лицемери, морфей, матрицата. Не даваш ли да ти е трудно? Ами не ми е трудно, защото сам го правя да не ми е трудно. Аз преценявам дали ми е трудно. В смисъл, толкова елементарно е. Трудно ли ми е? Ми не ми е трудно. Може да правиш нещо изключително трудно, но ако ти се нагласиш, че не е трудно... Е, да, за тебе не е трудно. Аз не мога да скачам колко Майкъл Джордан, на него не му е трудно. Не дава вид на някой, който му е трудно да скача. Да. Е, вече той няма да може да скача. Да, абе, знам преди колко скачаш да ти кажа. И викаш и на 65 пак ще скача повече. Мене, аз го гледам в това форма, защото време излиза клипчета. Какво... Това обаче не се вижда, че няма значение. Абе, де да знам са. Да го ела. Аз знам коя камера. Добре. А, не беше така. Значи няма да се извиняваме на хората. То не ми за какво. Така. В някакъв момент усещаш ли го като натоварване, като работа? Не. Всичко, което правя, го правя, защото го искам. Твърдо. Това е много честен, много точен въпрос, който ми зададе. Дори кога трябва ходиш по складове, да се занимаваш опаковка, дизайн, да седнем, да правим бройките, завода, доставчика. Много тегава работа, да. Обаче аз го... Това е моето дете, човек. Това ми е детенцето. От нулата съм го започнал. Всичко, което правя, го смятам като мой, като наследство. И ми е такъв кеф го правя това нещо. Смисъл, страшно удоволствие ми достава. Дори като ме пита някой работиш и съм... Мога да кажа спокойно, че съм безработен. Аз не чупвам си газа по 12 часа съм навънка, 7 дни в седмицата, защото знаеш, че като си сам няма събота и неделя. Но аз не се затормозявам с това. Смисъл, мене ми е... Угодно ми е. За мене си е. Да. Не го приемам тежка работа. Сам извънът, бри, ала тук има страшен проблем в цеха, ни на етикети, фолиото отгоре, много такова пада. В смисъл, мога да се напрегна, че нещо от моите неща не става, ама аз отивам да си оправям мой живот, моя бизнес. Между другото, това с какво се занимаваш, по много готин начин започна лека по лека да променя това, какво работиш. И то до някъде повтаря западния шаблон, защото ние тук се питаме какво работиш. Вече не толкова. Хората започват да питат с какво се занимаваш, което е по-вярното. Защото аз също не се усещам като някой, дето работи. Не го усещам по този начин.
Но на Запад никой не те пита what are you working? Те питат what do you do for living? Което са много различни неща. Какво правиш, за да живееш добре? И какво правиш, за да преживяваш? Е едно, а какво работиш е друго. Много ме я ти назех точно една книга в момента чета. И точно този въпрос ми е много останал. What do you do for living? Ами да. И някой казва. Аз съм райтър, примерно, пише. Точка. Аз съм писател. Да. Ти не си писател. Ти си човек, който пише. Така че този въпрос е грешен. Защото повечето хора се конкретизират и се категоризират в нещо, което правят. Но това не ги прави такива. Ето, не описва човека сам по себе си, описва занятието, с което си пълни ходилника, да кажем. На този въпрос много избягвам да отговарям. Какво правиш, какво занимаваш, така нататък? Занимавам се нещо, това е. Защото ако искам да не се конкретизирам, права ароматизатори или права парфюми, или имам дигитална агенция или нещо права, мисля, аз трябва да почна 3 минути, сядай сега да ти обяснявам какво правя. И да ти разкажа целия ми живот, за да не си кажеш, топа прави ароматизатори, ти смешник. Ето така поднесено, да. Прави ароматизатор. Е, реално, какво права? Инфлуенсърстваш. Не. Добре, инфлуенсърстваш. Шега беше, но... това е това да иронизираме конкретно нещо. Човек не е това, което прави. Не е задължително и не би трябвало това, което дай, прави. Дай, да не кажем, че само... Добре, Apple. Ма не, нека си е това. Остей Apple, дай си това продукт. Моя продукт не е бутилката. Не е пръскалката. Не е течността. Не са хората, които са в завода, които го правят. Не ми е химията, която химика ми бърка. Не съм аз, човека, бранд, който го продава. Моя бранд е една концепция. Това е нещо, което не съществува. Същото е човек. Какъв е човек без история? Нищо. Какъв си ти, ако нямаш история, да кажеш, аз съм бил там, правил съм това и правил съм това. Ти си просто едно същество, просто едно тяло. Същото като бранда. Бранда Брут не е това, което е, не е този ароматизатор. Мога продам и пепелници. Бранда е концепция в пространството. Както човек е чиста концепция просто в пространството. Защото в този подкаст примерно ти ми задаваш лични въпроси. Що не ме питаш нещо друго, не за мене. Защото аз съм концепцията за мене. Аз съм миналото ми. Ние си говорихме по страшно много теми, но всички те са пречупени през твоята призма и твоето виждане, разбира се. Тоест това съм аз, всеки е това, което е бил. И човек трябва да има някакъв пълнеж, за да има виждания по темите. Иначе просто ще вика, не знам. Да го е. И това не го знам. Ето тук тениски раздавам. Ето тениски бялата, която виждаш, всички правят тениски. Аз мислих аз да правя тениски. Викам, всички продават тениски. Викам, аз ще ги подарявам тези тениски. И направих 2000 тениски. И всеки, който си поръча ароматизатор, му пратих тениска. Чудесно. На къде ще се разраста цялата история? Имаш ли план? Имаш ли стратегия? Знаеш ли къде се намираш като ходове и като стъпки или ще импровизираш? Знам. Каква част от това, което правиш, се взема от студения бизнесмен, а не от friendly entertaining предприемачът за мен? 50-50 е. Може да звучи много грандоманско, но искам Брут да стане бранд като брандовете. Ако ме разбираш, да не давам сега точно на асоциации на някакви брандове, че ще изглежда още по-грандоманско. Па дай асоциации. Искам аз да съм с моя Брут, както Илон е с Тесла. Окей. Или Кани е Сизи. Пример. Примерно. Макар, че един Найк ми е по-удобен. Изи. Просто бранда си е бранд. Той е кръстоса брандовете. Да. По-честените от тия при другите. Но да. Искам да направя продукт, услуга, бранд, който цялата енергия съвкупност е положителна за абсолютно всички и всеки, който се асоциира с него, да се чувства добре. И да изкарвам пари от това. Задължително. Ако не изкарваш пари от това, ще трябва да занимава с нещо друго и то ще почне и да куца. Така че нещата си върват ръка за ръка, който си мисли обратно, той е глупав или
Умерено лицемерен, както ти си изрази. Умерено лицемерен. Да. Не е честен със себе си най-малкото. Вкарва ли те в някакви рамки това? Или няма значение? Какво би било нещото, от което утре ще решиш да печели, слагайки върху него твоята марка? Има ли неща, с които не би се занимавал? Айде, защото тия, с които би се занимавал, може би са мнозинство. Има неща, с които не бих се занимавал. Не обичам чисто консуматорските неща. Много сигурно вярвам, че това като личност и като продукт и като услуга, което правиш, трябва да го правиш така, че да има полза. Реално, пак да си консуматор, че да имаш нужда да си го купиш, но като си го купиш или като го използваш, нещо да остане при тебе, някаква полза да има. Да не е шир потреба. Да не е шир потреба. Примерно, както да кажем, цигари, примерно, ако дойдете дори да имам възможност, не бих правил. Там има много хубави пари, ще си направя тук някъде, ще ми печатат цигарки, ще си карам много хубави пари, обаче каква е ползата? Само за мене. Е, да. Ако замислиш за всичко, което прави, има полза за всички. Тоест има някакъв човеколюбив момент в нещата, които правиш. Не би тровил хората, за да си купиш по-скъпа кола. Да. Така да го кажа. Има етика. Има етика. Това пазарно ли е? Не, разбира се. Разбира се, че не. Няма какво да се лъжим и да... Не е пазарно. Те, между другото, много от хората, на които народа се възхищава, при по-внимателно проучване, Джобс, Гейтс, Мъск и така нататък, са брутални бизнесмени. До степен на свирепо размазване на конкуренти, съсипване на конкуренти, източване на чужди бизнеси, млатане по чужди бизнеси, разчистване на пазара. Раздели владей, така е. Остави ги тия работа и после с половерчето, като излезе, като каже, не, ние за хората, това, мани тая работа и... Брутални. Те са брутални. Значи, това като асоциацията, която направих, не означава, че съм склонен да съм толкова брутален, но просто говорим за авторитет на имена. Затова не исках да използвам асоциация, но ти ме подхлъзна, да кажа. Е, някой би казал, като е по правилата и като е в крайна сметка човек си гони интереса. Добре, кое е по-важно? Човешкият фактор или правилата, които пак са поставени от човешки фактор? Защото това е много сериозен параграф 22. Ами гледай сега, ако да речеме с това, че си направил хиляди пъти по-успешен продукт и компанията Nokia е изчезнала от пазара и някакви хора временно са останали безработни, те после се приоритират към нещо, което ще е по-трайно напред във времето и ще продължат да бачкат и дето към смисъл къв човешки фактор. Ти просто си ги размазал, създавайки по-добър продукт. Защото истината е, че като излезе това нещо, Nokia и Siemens и Sony Ericsson и Alcatel... Са драпат, опитват се, ама... Свирено. Изпуснаха влака просто. Нещата се развиха много рязко за отрицателно време, съвсем друга посока. Не се усетиха какво става. И то сега от етична гледна точка... Какво? Направя по-добър продукт. По-добрия, да. Подбора. Изпофалирали. Там някакви хора се загубили, преди други хора си загубили работа и какво направя? Въпросът може би е в продукта. Ти искаш продукта ти да не вреди. Да речеме, ако може да формулираме твоите етика. Продукта ти да не нанася вреди. Дори това е малко. Защото тук се връщаме на нулата просто. Ти и уиски не мога преш. Аз към продукта ми да има ползи. Ето, уиски продукт... има ползи. Виж сега, другата, до месец... Инстаграмките трябва... стават по-красиви в един момент след третото уиски, казват хората. Аз не го знам, защото не пия уиски, нали? Но така съм чувал. До... Сближава. До месец излиза новия ми продукт. Новия ми продукт е спрей за уста. 100% биологичен продукт. 100%. 96,7% ако трябва да съм точен. Сега вчера ми излезе пробата от лабораторията. В него има мента, лайка, евкалипт, ехинацея, салвия. И петте неща са антисептични. Микроорганизми и бактерии от устата ти изчезват. Лайката е първи приятел на зъбната полака и на венеца. Ако сте раздразни венците и така нататък се пръскаш честно, стягам ти венците. Екинацеята и всичките други неща, както казах и лайката, хора, които са с по-голям шанс да събират зъбна плака, отпада, ако го използват редовно. Плюс това е ефекта на, като предобриш няколко пъти, като напръскаш в устата, от концентрата на маслото, на ментите и на евкалипта, цялата трахея и
Да, те пътищата се почистват. Въздушните пътища. Точно така. И другото, което е дихателна система, другото, което е вкуса в устата и мирисът в устата е уникален. Тоест аз с един 50 литров продукт постигам 10 неща, които са полезни на адски много хора. И ето запомни, днес е 31-ви, до месец ще пусна продукта и след половин година искам да си говоря пак да видиш, ще има още 5 продукта, като този. Ще. Те само това чакат. Ядано. Ядано видим дали ще могат да направят 96-7 органичен продукт. Ядано. Защото аз не съм стиснат и съм наляво, за да стане този продукт органичен. Защото може да направиш 20% органичен. И като напръскаш 6 пъти, да припаднеш там. От захар или от някаква химия. Ох. Да. Еми това е етиката всъщност. За тази етика. Иначе ако фалира някой твой конкурент, едва ли ще станеш да рониш сълзи. Да се оправя. Значи нещо не е правил като хората? Нещо не е правил като хората. Я стан казвам. Те хората са важни. Да. Нашите продукти са хората, не сме ние. Аз мога да се блъскам и да кажа, моят продукт е най-велик. Ако 100 човека питат и 99 кажат, че не е, значи аз съм аутист. О, ние... Драго ли беше? Драго Владов. Ви казва в моето заведение, ако си пуска музиката на мен, където ми хареса, не влезе кьоров човек. Мира, мира. Абсолютно. Вика, кьоров човек не влезе. Вика, не, че аз вика харесвам хубава музика, но тя не е за заведение, няма те дигна танцуваш, няма такова, вика. Всичко гледаме спрямо хората. Щом стават и се дигат ръцете, тая песен е за при нас. Няма ли такива реакции, следващия път не е в плейлистата. Хората, всичко е за хората. Така че това е хубаво да се осъзнава. Имаш ли намерение по някакъв начин да... или виждал ли си напред във времето момента, в който много хора казват, аз нали, ще поработя, ще поработя, ще поработя, и от един момент нататък, като изкарам достатъчно кинти, и ще се кротна, и ще по-полека вече, и ще стана един блак, и ще... Знаеш кой хора казва това? Птичките и това. Ти представя ли си от този момент, защото аз не. А, това го казват хора, които са скъсани и не са изкарали един лев. Какво си да е сега само? Веднъж да ги изкарам и ще виж. Да, и няма. И оттам вече. Да. И глупост, точно тези хора, които почнат да изкарват пари, приключват с това, ще почивам. Никакъв шанс. Аз не си лъв въобще. Не съм си мислил някога, че няма. Смисъл, аз не искам да го мисля, защото аз като почвам да мисля, почвам да депресивни стоя на влизам. Смисъл, представям си, че няма какво правя цял ден, защото имам 50 милиона сметката. Край. Ти мисъл, аз почвам да отвътре да се разяждам. Няма как да не правя нещо. Аз също. Между другото, те. За хората е понеделник, ама за нас с тебе е неделя в момента. Това пак си е... Кой е понеделник за хората? Еми, излъчването на епизода ще е за хората, които го гледат. Ще е понеделник, ама за нас си е неделя. А кой е понеделник ще е? Февруари, първия месец? Първия понеделник от февруари или втория? Точно първия. Утре първия. Утре. Да. Е, на 2 февруари няма да пускаме епизод с трима мъже в студиото. Нищо, че му каза, че може да имате двамата семейства. Да не го изрежеш, да не сгубиш са някоя кратко такова. Да се знае. Да не бува на стереотипи, но все пак дет се вика едно на ум да си имаме. Да стои да си знае. Човека да го слуша. Днеска неделя ние работим. Не е твоето това с пенсията. Още не... Те и старите хора, какво казват, залежа си и умря. Целата гъс. Ето, примерно, баба ми Бог да прости на 24-та година. Ти тогава бяхме на погребение, тя малко по-рано почина няколко дни преди това. Тя, примерно, е фана деменцията, не, нищо не си спомняше. И от последните изследвания, които правихме, хората казват, тялото е... 6. Но тя, понеже домакиня чистила къщата, двора, тавана, прането, двора, домати, краставици, гледала дядо ми, еди, какво си, трето, пето, не е мислила, механично е работила. Тялото е перфектно, главата приключи жената. Дядо ми, който сега остана сам, той не спира да мисли, да гледа на ми, да чете, кръцосовите, тавана. Тук е 6, тялото му го боли. Едвам става, едвам ходи. Това е много показателно за този баланс, за който говорим. Баланса. Те са просто двете крайности. Е, аз се опитвам да съм двете крайности, в смисъл от гледна точка на грижа и на поддръжка. В крайностите. Баланса. Когато хората разберат, че като излезеш днеска с усмивка на лицето, защото си доволен от това, което си е направил, ти ще заразяваш абсолютно всички. Те ще заразят другите и след една седмица всички ще се заразяваме с удоволствие и с кеф.
пак ще има бокуци и нещастници, които ще правят някакви гадори, ама те са много по-малко. Това е много добро за финал, но ме изкушава все пак да те провокирам с един въпрос. Не си ли изпадал в ситуации, не може да не си според мене, друг въпрос е да си го признаеш, да видим, в които да си кажеш, абе, тук сега, ако бях по-резък и по-твърд, ако си устоях по-добре нещата и ако не бях толкова мек и възпитан и такова, по-щеха си ми се получат. Загубих, пропуснах, трябва да съм по-твърд, по-хард, по-да си гона работите. Признавам си и то, да ти кажа честно, едно от 10 става така нещата. Поведнъж на месец имам така ситуация, в която си викам, ме... Трябваше тук. Трябваше да си покажа, че кой съм. Да си извикам, 2 метра съм си, да се насъра там, да си трайкат. И? Съжаляваш ли после или си викаш, бе, не... за добро е? Когато съжаляваш, не се връщаш назад и не преосмислиш какво може да стане. Оставаш се на съжалението, защото съжалението е много силна емоция. Ти съжаляваш, на тялото му е достатъчно да съжалява. И вредна. И вредна. А когато посъжаляваш малко и си кажеш, дай сега да не съжалявам, да направя ретроспекция какво е станало, тогава се учи. Нали ти сега ще кажеш тогава, що ти се случва по един път на месец тогава? Е, защото нови хора, нови ситуации. Нови хора, нови ситуации. Нали ти трябва не можеш да... Може всички картоните по цял ден, защото в момент няма да има ни хора, ни ситуации. Да. Трябва да оставиш някой да му видиш кожичката. Но с всяко бачкане и с това да имаш позитивна настройка и доброта, стават нещата. Постоянно, разбира се. Човек така... Всъщност, кога ставаш емоционално интелигент? Когато грешиш, когато плачеш, когато те боли, когато има несполука, несгода. Когато всичко ти е перфектно, ти е добре, ти не си интелигентен емоционално. Когато трябва да кажеш някой, ти си абати дебелака, ходи да тренираш, защото ще умреш, то е трудно да го кажеш. В момента, в който го кажеш, ти си 1% по-емоционално интелигентен. Защото това нещо застанеш така пред някой, е много трудно да му кажеш такова нещо. Трудно е, хората се мен ми е много удобно. Да, в момента, в който кажеш не на някой, знаеш колко трудно се казва не по някой път, пак растеш. Когато ти изневери някоя кочка или така нататък, пак растеш. Когато плачеш, пак растеш. Тоест трябва да си... Значи бота моя на кафе, скача с два крака. Смело напред. Смело напред, купаеш скирки с лопати и там с каквото имаш, с лъжици, извилици, с Инстаграм. Ема затова трябва много си вярваш. Значи ти много си вярваш. Много си вярвам. Знаеш аз как се програмирах, че си вярвам много? Като бях малък, един батко ми каза, за да станеш най-добрия, трябва да има самочувствие най-добрия. И мен много ми хареса. И навсякъде, където ходи. Да станеш най-добрия, трябва да съм чувствен най-добрия. 15 години го обяснявам това нещо. Аз толкова много съм се програмирал, че си вярвам и че трябва да има самочувствие най-добрия, че аз смятам за най-добрия в това, което съм си аз, не в света. Най-добрия това, което правя аз. И нещата ми се получават добре, защото вярвам, че се получат добре. Както се казва, мерси подобно. Днес сме изпълнили студиото със скромност тук. Да, мерси подобно. На минимум самочувствие. Стига с тази скромност. Еми, смело напред и успехи. След 6 месеца пак. Ще говорим да видим до къде са нещата. А, веднага. Благодаря за поканата. Благодаря, че дойде и до нови срещи. До нови. Успех.